Глава 15. По пътя, водещ нагоре. 1. Едуард Мойнс стоеше пред триножника. Ателието на мистер Огюст Дженс, художник и скулптор, който служеше в Ченсфилд вече 6-та година, се помещаваше под таванския етаж на страничното крило на замъка. То беше отрупано с гипсови фигури, платна, рамки, купички с бои. Десният ъгъл на стаята беше освободен от този художествен реквизит. Драпиран с кадифа и куприна, ъгълът красиво се осветяваше от разсеяната светлина, падаща от двата леко завесени с пердета прозорци. Трети месец вече леди Елена Райланд позираше тук на мистер Дженс, който рисуваше виконтесата до кръста. При един от тези сеанси новият секретар на виконта измоли от майстора и от самата ми леди разрешение също да постави триножника си и да поработи над нейния портрет. Мистер Огюст Дженс неохотно позволи на ученика си да вземе четката. За сега той ограничаваше не само с правене на скици, като усъвършенствуваше и попълваше знанията му по перспектива и анатомия. Той рисуваше един обикновен, твърде старателен параден портрет на милейди Елен в тъмна тонова гама. Картината беше претрупана с елементи на драпировката, костюма и обстановката и представляваше една акуратна, но твърде банална академична работа. Нет Мойнс изобрази милейди в обикновената и домашна дреха, на фона на света лесенен пейзаж, по-скоро догаждан, отколкото видим. Основното в картината бяха очите, устните и ръцете на виконтесата. Те така ясно изразяваха властолюбие, коварство и жестокост, че виконтът цял половин час прекара мълчаливо пред триножника на младия художник. Пред сър Фредрик на платното се възправяше разголената душа на жена му. Това беше почти обвинение, хвърлено в лицето. Този портрет нет не можа да завърши. Опасявайки се, че при доработването му може да изчезне поразителната прилика с оригинала, виконтът заповяда да покрият платното с лак, да го поставят в рамка и да го окачат в неговия кабинет на горния етаж, така че картината да се вижда добре от писмената му маса. При светлината на свещите портретът още повече оживяваше. На човек му се струваше, че трепкащият пламък се отразява в дъното на студените зеници на милейди. На самата нея портретът не се хареса, но всички признаха големия талант и майсторството на младия художник. Малко преди да замине с фрегатата Уиндзор, виконтът повика мистер Дженс в кабинета си. С кимване той посочи на художника портрета на милейди. Кажете, къде според вас се е учил нашият нов живописец и колко време може да е прекарал в обучение? Запита сър Фредрик стареца. Той каза, че е учил, общо взето, по-малко от 4 години. Неговият маниер на рисуване е италиански. Своя похват той чисто и просто е заимствувал от някой добър портретист. Липсва му само правилна академична школовка, но може с положителност да се каже, че има голямо бъдеще. Повярвайте ми. Мистер Дженс, по известни съображения смятам за необходимо през няколкото месеца на моето отсъствие този младеж да бъде поставен под неотстъпното ви наблюдение, но... Нека това да не се хвърля в очи на самия ученик. Аз не желая той да рисува картини отделно от вас. Занимавайте се с него повече. Надявам се, че това задължение няма да ви обремени. Ни най-малко. Той с такова усърдие се отдава на работата. Трудно можеш да го откъснеш от триножника и скицника. Почтеният майстор не подозираше, че той не е единственият настойник на Едуард Мойнс. Две лица, които пристигнаха същия ден с бележка от Удро Крейг, се препоръчаха на виконта като мистер Джоус и мистер Слип и получиха заедно с назначаването на длъжност, пазачи на имението и някои допълнителни инструкции от собственика. Нет седеше в ателието пред триножника. Той нахвърляше с въглен голия торс на модела си, един доста простичък на вид момък, Бен Хаукърс, който беше натоварен да доставя прясно месо, мляко и птици за замъка. След консултация с мистер Джоус и мистер Слип виконтът даде този Хаукърс на разположение на двамата художници, които отдавна молеха за позволение да си изберат модел измежду слугите. Мистер Огюст Дженс се вгледа в рисунката върху триножника. Вие виждате добре играта на светлината и осезаемо сте предали гъвкавостта на раменните мускули. Но погледнете, нет, върху книгата мускулите са безкостни. Аз не чувствувам тези мускули да имат опора, а погледнете в същото време колко изразителни са на модела неговите здрави, чисто саксонски кости на раменете. Махнете скицата на страна, трябва да се върнем към скелета. Ето един анатомически атлас. Освен Библията това е единствената книга, която Рембрандт е четял.
Вземете въглен, нанесете върху кожата на този юнак очертанията на костите му и изградете на листа неговия скелет в тази свободна седяща поза. А слънчевото петно върху рамото махнете и никога не прибягвайте при уроците към евтини ефекти, способни да радват само неукия и профана. Докато ученикът рисуваше с въглен ребрата и раменните стави на модела, който боязливо следеше черните линии по ребрата си отстрани и по гърдите, старият майстор с очила, вдигнати на челото, държеше анатомическия атлас пред младия художник. Над това занимание завариха двамата художници господата Томпсън младши и Патерсън, които бяха дошли без покана в ателието. Като видя изрисуваните кости на модела, Патерсън ахна от изненада. Нед закри с параванголия селянин от джентълмените и въпросително погледна своя наставник. Старият художник позна двамата гости и твърде недоволно ги запита за целта на тяхното посещение. Ние с мистър Томпсън имахме работа при виконта, но оказва се, че той вече е отишъл на борда на Уиндзор. Позволете ни да хвърлим поглед върху последните ви работи, докато конете си починат малко. Вие имате нов помощник, мистър Дженс? Да, това е новият служител в замъка и мой млад ученик. Позволете да ви представя мистър Едуард Мойнс, господа. Много се радвам. Патерсън, директор на Бълтънс Банк. О, каква великолепна скица! Та вие сте голям майстор, господин Мойнс. Тази слънчева струя върху рамото е просто безподобна. Мистър Дженс погледна сърдито към Нед, който не можа да сдържи усмивката си. Ричард, господин Дженс се сърди, а този млад човек се усмихва на моите комплименти. Навярно съм се излъгал в преценката на рисунката. Е, аз наистина съвсем не съм познавач на изкуството. Докато Патерсън разглеждаше рисунката върху триножника, Ричард Томпсън внимателно се взираше в младия художник. Лицето на Едуард Мойнс смътно му напомняше един млад подсъдим, когато беше защищавал. И онзи беше също такъв синеок юноша. Кой беше той, в какъв процес? Мистър Патерсън, замислено проговори Ричард, струна ми се. Че в лицето на мистър Мойнс има нещо познато? Знаете ли, май че той прилича на онова момче, което служеше у вас като чертожник, а после беше дадено под съд за съучастие в подпалването на корабостроителницата. Аз го защищавах пред съда и бедното момче бе оправдано. Как го казваха? Не си ли спомняте, Патерсън? Казваше се Бингъл, проклет да е. Джордж Бингъл. Да, майче мистър Мойнс има далечна прилика с онзи безделник. Моля за извинение, мистър Мойнс. Нед Мойнс мълчаливо се поклони. После, приведен над триножника и без да гледа джентълмените, запита с безразличен тон. А каква беше участта на това момче? Не зная, мистър Мойнс, но за него много се интересуваше онзи старец, при когото момчето живееше и се учеше на чертане. Забравих името му, каза адвокатът. Патерсън въздъхна дълбоко. Той беше мой старши чертожник, Уилям Барлет, прекрасен познавач на корабостроенето. И сега работи в кантората на корабостроителницата. Славен старец е. Колко тъгуваше той за онзи негодник Бингъл. Защото момчето беше за стареца нещо като роден син. Но аз не мога да слушам имената на всички тези негодници, които опожариха моята корабостроителница. С ваша помощ, мистър Ричард, пуснаха после Джордж Бингъл. Казват, че някакъв си рибар дошъл да го вземе и той изчезнал. Да вървят по дяволите. Дано всички изгорят на пъкления огън заедно с проклетия Фернандо Диас. Вие ми развалихте настроението, мистър Томпсън. Хайде да си вървим. И ние май доста поработихме, Нед. Върви си вкъщи, Бен Хаукърс, каза старият майстор на модела, който беше успял да се облече зад спасителния параван. Моделът излезе ребром иззад паравана и се измъкна бързо-бързо. Двамата джентълмени започнаха да се сбогуват. Ричард още веднъж се приближи до триножника и запита полугласно младия художник. Мистър Мойнс, много бих искал да ви поръчам един женски портрет. Бихте ли се съгласили да нарисувате една прелестна девойка? Най-красивата в Бълтън? Ако разреши мистър Дженс, с голямо удоволствие. Не, мистър Томпсън, не мога да позволя на Нед това. Господин виконтът му забрани да изпълнява чието и да било поръчки. Ах, много жалко. Довиждане, господа. През прозореца на ателието, замрежен от зимния дъжд, Нед Мойнс видя как Патерсън и Томпсън сядаха в екипажа. Но той не видя как един от двамата нови пазачи в замъка размени няколко думи с Бен Хаукърс, после се затича след каляската и я догони при излизането и на шосето.
с подмилкващо вежлив тон, който изключваше всякаква възможност за отказ, човекът помоли да му разрешат да отиде до пристанището. На улица пристанищен фар той, за удоволствие на кочияша, скочи от капрата и бързо се отправи към кръчмата от робата на кита. Вие ли сте, Слип? Гледа се в него собственикът на кръчмата. Нещо ново от Ченсфилд ли носите? Патерсън и Томпсън разговаряха с Едуард Мойнс. Бен Халкър се присъствувал на разговора им. Момъкът не е глупав. Той направил важни наблюдения. Адвокатът Ричард Томпсън също намерил прилика между Мойнс и момчето чертожник от корабостроителницата, Джордж Бингъл. Като че ли подозрението се потвърждава. Халкър забелязал как Мойнс трепнал и се извърнал. Значи, баба Поли, съседката на покойната майка на Бингъл, ни даде в ръцете, без сама да подозира, правилната нишка. Жената на стария чертожник, мисис Барлет, се разбъбрила пред нея. Зная, Слип, зная. Прекъсна го Лудро Крейг. Всичко това е много интересно. Двете тежки фрегати, Уиндзор и Уелс, вдигнаха котва от Бълтънското пристанище, навлязоха в Ирландско море и като заобиколиха бреговете на Корнуелс, взеха курс към Портсмут. Сторадейният двупалубен Уиндзор плаваше пръв. На капитанския мостик беше застанал виконт Ченсфилд с високи ботуши и мундир на офицер от кралския флот на Британия. Уелс следваше в килватера на Уиндзор. Двата кораба виконтът беше построил, екипирал и съоръжил като подарък на негово величество от страна на съдружниците на Северо-британската компания. Виконт Ченсфилд водеше своите кораби, за да ги присъедини към главните сили на кралския флот. Приведен над масата, старшият чертожник мистер Уилям Барлет разглеждаше една голяма рисунка на петмачтов кораб. Крал Джордж III Римско, мърмореше той, прилича на окриленият, но не е съвсем същият. Изработен е различно от нашите едновремешни кораби от корабостроителницата на мистер Патерсън. Едва ли по моретата ще се появи през следващите 10 години съперник на окриленият. Още 2-3 месеца и той пак ще стане като новичък. В добри ръце ще направи още много чудеса. За сега, над 10 потопени кораби и нито една непоправима повреда. Добра равносметка. В бюрото влезе мистър Харвей, бившият корабен майстор, сега управляващ корабостроителницата. Старче, мистър Патерсън ви кани да отидете в Ченсфилд. Някаква бърза работа. Изпратили са вече каляската да ви вземе. Оставете на страна чертежите и се облечете по-топличко. Една двуколка с някакъв човек в нея чакаше пред вратата. Когато мистър Барлет седна, съседът му тръсна поводите и лекият екипаж бързо се понесе по заледената улица. На шосето спътникът на Барлет задържа коня и го остави да върви бавно. Мистър Барлет, позволете ми да ви се представя, Слип, помощник на шерифа. Трябва да се подчиня на прискърбната необходимост да ви съобщя, че сте арестуван. Старецът изблещи очи от изненада и почувствува неприятен студ по гърба си. Само преди няколко месеца под неговата стряха прекара 2 дни един мил младеж, който в миналото беше твърде близък на старото му сърце. Младежът го предупреди, че крие от полицията истинското си име. Дали пък не се е натопило момчето с някоя дяволия? Все пак старецът сметна за благоразумно да свъси вежди и да заговори с тон на възмущение. Защо ме заблудихте? Струва ми се, че можехте да ме предупредите в кантората. За пръв път от 60 години ми се случва такова нещо. Ако така е писано, то кога да е това ще се случи за първи път, успокои го мистър Слип. Целият останал път измина в мълчание. Пред вратите на Ченсфилд екипажът беше посрещнат от вратаря и мистър Джоус, новия пазач на замъка. Минете от тук, мистър Барлет, заповяда Слип, показвайки витата стълба, която водеше в лявата количка на замъка. Тук ви очаква приятна среща с стар познайник. Барлет беше въведен в малка кръгла стая с сводест таван. 4 тесни стреловидни прозорци бяха с добре притворени штори. Няколко рисунки украсяваха въросаните стени. На масата се валяше албум с моливни скици. Помолете да дойде тук от ателието мистър Мойнс, нареди Слип на помощника си Джоуз. Щом прекрачи прага, Едуард Мойнс видя изплашеното лице на Барлет. Стиснете си ръцете, мистър Барлет и мистър Бингъл, нежен и зловещ глас пропя агентът. Старите приятели пак се срещат, не е ли тъй, Джордж Бингъл? Сега помъчете се да обясните защо ви е потрябвало да се вмъквате в дома на милорда под измислено име.
Младият човек хвърли бързо поглед към Барлет и без да се смути отговори безгрижно. За приликата ми с някой си бингъл още преди една седмица ми каза мистер Томпсън. Тази прилика е въвела в заблуждение и вас, господа. Името и личността на Джордж Бингъл ми са неизвестни. Джоз, младшият почин от двамата агенти, се обърна към Барлет. Потвърждавате ли, че стоящият пред вас младеж е именно бившият ви ученик, някога хвърлен в затвора за съучастие в подпалването на Бълтънската корабостроителница? Първо, моят ученик се оказа непричастен в подпалването и беше скоро освободен. Второ, аз наистина също забелязвам известна прилика между този младеж и Джордж Бингъл, но предполагам, че тя е съвсем случайна. Тъй, значи, следователно, когато приехте у дома си именно този млад човек, вие не познахте в него вашия ученик? Не познах, и повтарям, убеден съм в случайността на тази прилика. Кажете, Барлет, а бихте ли познали майката на Джордж и Томас Бингъл? Разбира се, че ще позная жената, която идваше при мен всяка седмица за сина си. Да не би да се каните да я изровите от гроба? Не, няма нужда да я изравяме от гроба. Но може би ще ни кажете кой е изобразен на тази рисунка? С тези думи мистер Джоус разтвори албума на Едуард Мойнс. Лицето на покойната Леля Бингъл като живо гледаше от страницата. Като видя рисунката, Барлет разбра, че е безполезно да се съпротивлява. Наведе глава и Едуард Мойнс. Играта беше загубена. Виждате ли, мистер Барлет, колко напразни са опитите да измамите закона. И тъй, вие потвърждавате, че сте приютили Джордж Бингъл след излизането му от болницата Свети Христофор. Старецът мрачно мълчеше. Напразно увеличавате вината си с това упорство, произнесе Слип наставнически, защото вашата съпруга въпреки получената забрана неотдавна е разказала на бившата съседка на Бингълови, Леля Поли, че у вас е идвал Джордж. А Леля Поли споделила новината. С съпругата на мистер Джоз. Оставете стареца на мира. Рязко каза младежът. На драго сърце бих удовлетворил вашето желание, на драго сърце, но имам известни основания да мисля, че бълтънският съдия ще пожелая да се осведоми с каква цел почтеният мистър. Уилям Барлет е взел участие в измамването на милорда. Вие двамата ще трябва да погостувате тук, докато виконт Ченсфилд се завърне от плаването, защото ние нямаме намерение да започваме следствие без негово знание. Джордж Бингъл, в името на закона аз ви арестувам. 2. Лорд Артър Стенфорд се събуди на разсъмване. Той погледна изпод завесата на леглото, видя си веещата се зад шторите на прозореца зора и си спомни, че днес му предстои труден ден. От Ченсфилд щеше да пристигне братовчетката Елен. Това е първото й посещение в Доналд Корт, откак се бе омъжила повторно. За новия й съпруг се носят противоречиви слухове, но лицата, които изпитват удоволствие да пренасят клюки за виконта, правят това с все по-тих глас. Вече не е тъй безопасно да си разваляш отношенията с господаря на Ченсфилд. Това име доби известност сред много висши среди. Впрочем братовчетката Елен пише, че ще пристигне без мъжа си, тъй като сър Фредрик тези дни тръгнал на морски поход. Цялото затруднение е в това, че не друг, а сър Хенри Блентхил си е предложил услугите да придружи братовчетката Елен и сега срещата на двамата враждуващи джентълмени е неизбежна, защото под покрива на Доналд Корт втора седмица вече как гостува сър Хари Хартли, младият граф Елсуик. Сър Хенри Блентхил беше стар приятел на лорд Артър, другар от детинство, а сега, добър съсед на виконт Ченсфилд, както подмятат, твърде близък приятел на жена му. Хари Хартли е с 20 години по-млад от лорд Артър. В неговото общество и лорд Артър се почувствува по-млад и по-безгрижен. Той почти се беше съгласил с предложението на младия си гост да направят заедно едно малко пътешествие с яхта до Норвегия, когато внезапно писмото на братовчетката Елен обърка всички карти. Да замине преди нейното пристигане би било ужасно неучтиво. Събуди ли се Хари? Запита лорд Артър камериера, който му помагаше да се облече. Графът е вече в трапезарията. До закуска остават 6 минути, милорд. Жената на лорд Артър, леди Агнес, приветлива и величествена дама, строго съблюдаваше почти войнишкия ред на семейната трапеза. Домът живееше по часовник и гонг. Точността е кралска добродетел, обичаше да повтаря леди Агнес. Като забоди пред огледалото златната игла в разкошната си връзка, лорд Артър хвърли поглед към стенния часовник въгъла, поставен в червена висока дървена кутия, и точно при първия удар на гонга слезе в трапезарията.
15-годишният му син Робърт оживено обсъждаше с младия Хари Елсуик най-добрия начин за защита против новия испански похват за нападение с лъжлив пристъп. По-настоящем Робърт взимаше уроци по фехтовка от френския капитан в оставка, който неотдавна беше предложил на лорд Артер услугите си като гуверньор и ментор на синовете му. Препоръките на мусю Шарли Огла се оказаха превъзходни и френския екс-капитан остана в Доналд Корт. По лицето на мъжа си Лейди Агнес забеляза, че е малко разтревожен. След закуската, когато от залата за фехтовка започнаха да се чуват звънтенето на рапирите и възбудените възгласи на Робърт, лорд Артер съобщи на жена си за писмото на братовчетката Елен, което се беше получило с нощи с бързоходец от Уолфсуд. «Никога не съм обичала Елен Грахъм», призна си Лейди Агнес, при все че всъщност не мога да я упрекна абсолютно в нищо. Но твоите опасения ми се струват съвсем напразни. Много се радвам, че Хенри ще дойде и уверявам те, в нашия дом той ще се помири с графа. Според мен Хари вече започва да скучае в Доналд Корт. Аз дори съм благодарна на братовчетката, че пристигането й ще попречи на вашата налудничава разходка в Норвегия. И все пак много те моля, Агнес, да не изпускаш Хари от погледа си. Колкото по-нищожни са поводите за връжда, толкова по-непримирими са противниците. Буквално всяко нещо е в състояние да ги направи съперници. Хенри Блентхил измисли неотдавна, че земите край Келсекс принадлежали незаконно на граф Елсуик и че всички права върху тях имал чичото на Хенри. А понеже Хенри е единственият наследник на този чичо, той се готви да си ги вземе чрез съд с помощта на своя адвокат Мортън. Като узна за тези комични претенции, Хари Елсуик заяви, че ще насъска кучетата си срещу първия съдийски плъх, който си наврено са в неговите земи. Не забравяй, че те са съперници и на политическо поприще. Двамата поставиха кандидатурите си за единственото парламентарно кресло от нашия окръг. Артер, каза Лейди Стенфорд, готова съм да изпълня желанието ти и да наблюдавам Хари и Хенри като Аргус звезда, но след няколко дни и тримата ще се смеете над днешните си опасения. Две седмици гледам Хари на трапезата и до сега не съм чула от него нито една сериозна дума. Трудно можеш да си представиш дори, че Хари, това момче, което изпитва удоволствие в обществото на нашия Робърт, се готви за политическа дейност в близко бъдеще. Звезда Аргус, в древногръцката митология многоок великан, незаспиващ пазач, убит от Хермес, б. А. Хенри Блентхил има повече купени гласове и повече шансове да заеме депутатското кресло. Разбира се, той е изпозрял ум. Но щом Хари Елсуик се е пробудил духът на съперничеството, той ще сложи на карта всичко, дори и каменовъглените си рудници, за да излезе пред противника си. Опасността се крие именно в неговата детинска избухливост. Впрочем аз най-много ще се радвам, ако ти се окажеш права и ако в резултат от неочакваната среща угасне тяхната глупава връжда. През широко разтворените врати на замъка на графовете Стенфорд влетя екипаж, съпровождан от ездачи. Ресорите на каретата, извити като цигулков ключ, плавно люлееха продълговатата карусерия. Грохотът на колелата отекна шумно по огромния, лошо настлан двор на Доналд Корт. Лакеят скочи от седалището, поместено между високите задни колела, изтича отпред и помогна на кочияша да спре пред парадния вход трите чифта сиви коне, еднакви до невероятност. Майор домът изтича да посрещне гостите, но един от конниците, висок джентълмен с плащ, вече бе успял да скочи от коня и отвори изпъкналата вратичка. Лакеят, който яздеше един от конете на впряга, ловко подложи стълбичката. Опряна на ръката на високия джентълмен, Лейди Елен се изкачи по стъпалата на парадния вход. Дотичалите лакеи трябваше само да измъкнат от каретата двата обемисти куфара, трите картонени кутии с различни размери, скимтящия бултериер, голям колкото и умрук, камара на метала и шалове, а така също и дебелата камериерка Бетси. Във вестибюла високият джентълмен помогна на Милейди да свали шубата си, великолепно, пухкаво творение от руски самури, пух от гага и най-нежен атлас, почти без тегло. Шарфа си от белкови кожи, подплатени с светло-розова коприна, виконтесата свали от раменете, без дори да погледне чии услужливи ръце ще го подхванат при падането му. Обществото в Доналд Корт, което току-що завърши традиционния си чай в 5 часа, се беше отдало на лек братвеж в гостната, когато главният лакей съобщи за пристигането на виконтеса Ченсфилд и маркиз Хенри Блентхил. Хари Хартли граф Елсуик се намръщи и не напусна креслото си край масичката за игра на карти срещу Лейди Агнес.
Домакинът и Мусю Леогло станаха да посрещнат гостите. Майор домът разтвори вратите. Сър Хенри Блентхил се спря на прага, давайки път на милейди. Смек пътнически костюм и малка хермелинова шапчица върху златистите си коси, порозовяла от лекия мраз и малко развълнувана от предстоящата среща, виконтесата беше просто ослепителна. Хари Елсуик втренчи в нея изумени очи и бавно прибирайки дългите си нозе, стана от мястото си. Хенри Блентхил следваше дамата с воинствен израз на лицето. Мусю Леоглоа просия и се закланя. Прикривайки вътрешното си безпокойство под приветливата усмивка, лорд Артър стисна ръката на сър Хенри. След това той представи братовчетката Елен на своя приятел граф Елсуик и накрай двамата враждуващи джентълмени си размениха надменно кратки кимвания. Пристигнахте при нас, братовчетке, като жива архангелска зима или самата царица Екатерина, усмихна се лорд Артър. За колко часа прилетяхте 90-те мили? Моята най-добра приятелка, съпругата на сър Хенри, дълго ме отклоняваше от това пътуване. Тя именно настояваше сър Хенри непременно да ме придружи по зимните пътища до Доналд Корт. Казват, че сега не е съвсем спокойно да се пътува. Уви, това е истина, потвърди домакинът. В последно време селените арендатори се превърнаха в разбойници по големите пътища. Земята е необходима за пазбище на овцете, цената на вълната е много висока. А тези селяци си въобразяват, че ние сме длъжни вовек и веков да им даваме под наем нашите земи и че не можем да се разпореждаме, както си искаме, в собствените си имения. С тях трябва да се държим твърдо, братовчеде. Моят мъж успя да издействува присъда от мировия съдия, да се обесят трима бракониери, заловени в нашата гора. Но пътуването до тук беше чудесно. Чурликаше виконтесата. Съпругът ми изпрати с мен двама конни ловни надзиратели, а сър Хенри взе и грума си. Леди Агнес забеляза кожените бутушки на виконтесата, украсени с своеобразно везмо. Каква прелест са тези руски зимни обувки! Възкликна домакинята. Много бих желала да имам такива северни бутушки, зиме в Доналд Корт е толкова студено. Те навярно също са купени от Архангелск. Да, разбира се. Джефри Макрайл, нашият агент, често ни изпраща руски кожи. Агнес, аз нося за вас и за братовчеда цял куфар малки руски дреболии. Обществото се пръсна и скоро отново се събра в трапезарията. Докато гостите седяха около масата, леди Агнес успя да прошепне на мъжа си. Братовчетката и виконтът ни направиха едва ли не царски подаръци. Знаеш ли, тези мънички дреболии? Аз просто съм потресена. Ти никога не си ми подарявал такива великолепни самури, приятелю мой. Приказно богат е този наш нов роднина, а братовчетката никога не е била толкова красива. Виждаш ли брилянтите й? Тя и на сън нямаше да ги види, ако беше останала жена на бедния ни Джорджи. Въпреки старанията на домакините да създадат непринудена атмосфера на трапезата, а може би именно поради тези старания, обедът премина натегнато и вяло. Мусю Леоглоа се опитваше твърде неудачно да оживи разговора на масата с остроумие, което лорд Артър оцени като казармен хумор. След изречението, че си струва да се живее на света само заради красивата жена, чистокръвния кон и добрия дуел, Мусю Леоглоа улови негодуващия поглед на домакинята, сепна се и помръкна. През време на кафето граф Хари Елсуик неволно събори чашка с гръцка малвазия. Лакеят смени чашката и ловко закри с салфетка разлялото се на покривката червено петно, прилично на рана. 3. Един мургав мъж с черен плащ скочи от стъпалото на дилижанса пред странноприемницата Бялата мечка, като размахваше малък куфър. Той заобиколи сградата на Бълтънската катедрала и подсвирквайки си една френска песничка, забърза към пристанището. На улица Пристанищен фар човекът се изкачи бързо по мръсната стълба на втория етаж на една неприветлива къща, населена с най-различни хора. В полумрака на коридора се сблъска с хазайката на жилището, у която беше наел две стаи с прозорци към улицата. А, мистер Алекс Кремплоу, най-сетне ви дочакахме да се върнете у дома. По тона на хазайката можеше да се заключи, че тя е благосклонна към този наемател. Почтената жена последва пристигналия в неговите стаи и незабавно започна да бърше с парцалче праха, който се беше наслоил по всички предмети през време на отсъствието му. Непременно ще забраня на горните квартиранти да устройват такива диви танци и да тропат с крака. Виждате ли, мазилката е попадала върху всичките ви вещи, мистер Кремплоу.
През последните 2 месеца почти всеки ден питаше за вас някой си мистер Гримълс. Да, малко закъснях с завръщането си. Нали човек живее веднъж, мадам, а пък аз се връщам от Париж. Как са вашите квартиранти? Какво ново има? Всичко по-старому, мистер Кремпфлоу. Само мистер Франк Вилърс вече става 2 месеца, откак е заминал на далечно пътешествие. Добър квартирант е той, като вас. Мистер Вилърс постъпи на транспорта Омега и отиде да воюва в Америка. Благодаря ви за новините, мадам. Изпратете ми вашето момче, трябва да запали камината. Тичай в кръчмата от робата на кита, каза наймателят на младия слуга на хазайката, поръчай за мен при мистер Крей Кроми канела за грок. Нека ми изпрати всичко това по свой човек. Когато поръчката на мистер Кремпфлоу се появи на масата, той поиска от хазайката си захар и гореща вода. С приготвянето на питието се зае сам. При появяването на хазайката с горещата вода той небрежно смачка на топка сметката от кръчмата и я захвърли в камината. Хазайката отиде да донесе обяда на наймателя. Лудро рядко напуща своят изгях, промърмори мистер Кремпфлоу. Днес в 6 часа вечерта ме вика в уютната къщичка. Уенсли и Гримълс също ще бъдат там. Изпечени момчета са те. Изглежда, че старецът има за мен нещо сериозно. Без добра работа е скучничко да се живее на този свят. След като отпрати последния си клиент, Ричард Томпсън нареди на старшия клерк Дженкинс да окачи над входа на кантората бялата табелка с надпис «Затворено» и да заключи вратата. Беше ноемврийска съботна вечер и адвокатът имаше всички шансове да прекара остатъка и приятно. Числото 3 винаги ми е носело щастие, говореше той, обръщайки се към мраморния Меркурий върху медната поставка. Я чакай за сбогом аз да ти избърша праха, летящи пратен икона боговете и покровителю на търговията. Сега, драго ми Боже, бих искал да притежавам твоите крилати сандали. Сърцето ми подсказва, че днеска е велик ден в моя живот. Скъпият ми покоен баща от сърце би одобрил третия избор на своя Ричард. А тя? О, очите и така ясно говорят, че очаква само решителната ми дума. Днес тя ще бъде произнесена. Тази вечер семейството на Томас Нетер, началник на Бълтънската митница, също се намираше в нетърпеливо очакване. Всички погледи бяха насочени към най-голямата дъщеря, мис Люси, мама на 24 години, любителка на тъжните стихове, на риболова и на силно подправения с оцет сос. Нетърпението в къщичката на митническия чиновник беше лесно обяснимо, защото мистер Томпсън много значително помоли за разрешение да дойде в събота за важен разговор с Люси и баща й. Дори без крилатите сандали на римския бог адвокатът се понесе към дома си с пределна скорост и по пътя награждаваше мрачния Флетчер с шеговити потупвания по гърба. Кочияшът долови възможността за някакъв допълнителен бакшиш за още една чашка и подкарваше червената кобилка с всички сили. С голямо неудоволствие мистер Томпсън видя на закачалката у дома си чужд черен плащ. В малката гостна седеше непознат мъж с модна парижка камизола, перука с много къса сплитка и черни чорапи. Наглото лице на клиента веднага отблъсна Ричард. Той заяви категорично, че до понеделник не може никого да приеме и придружен от стария Франсис, влезе в кабинета си. Сър, този човек ви очаква вече цял час и казва, че непременно ще го приемете, щом знаете каква работа го води при вас. Казва, че е от Единбург. Адвокатът погледна часовника си. Очакваха го в 9, сега беше 7:30. Туалетът, подходящ за високотържествения случай, беше предварително приготвен от Франсис и сложен на дивана. Покани го, изръмжа той и непознатият влезе в кабинета. С кого имам честта да говоря? Името ми е Филип. Аз служа при Esquire Mr. Netter, собственик на имението Тихият приют в Тренчбъри. Благоволете да получите това писъмце. В Тренчбъри се намираше имението на престарелия бездетен чичо на Люси. Значи, вие не сте от Единбург? Съвсем не. Роден съм в Единбург, а служа в Тренчбъри. Писъмцето ще е от една особа. При тези думи лакеят се ухили неприятно. Ричард взе на парфюмирания розов плик, запечатен с етикетче в формата на летящо гълъбче. Като махна около връстния шрифт, акуратно залепен по трите страни на плика, адвокатът прочете следните редове. Мили мистер Ричард, тази бележка ще ви предаде Филип, слуга на моя чичо. Той е дошъл от Тренчбъри да ни вземе, защото горкият ни чичо умира. Ние с татко и мама трябва незабавно да заминем за там. Ако вие, мили приятелю,
Пожелаете по-скоро да ни утешите в тази голяма скръп и да присъствувате при отварянето на завещанието, елате в Тренчбъри. Ние тръгнахме с наемна карета в 7 часа. Може би с лек екипаж вие ще ни настигнете. Ако решите да тръгнете, татко също ще ви бъде много задължен за помощта при проучването на книжата, вземете Филип със себе си. Ваша Люси. Мистер Томпсън погледна със съжаление сложения на дивана параден костюм. Майче по-прилично ще е да пътува с всекидневно облекло. Той се обърна, бързо целуна подписа на мис Люси и скри писмото в пазвата си. Извикайте Флетчер. Викна той на слугата. Мама вкъщи ли е? Миси се на заседание на благотворителния комитет. Тя заръча да изпратим конете да я вземат към 9 часа. Флетчер, впрегнете в кабриолета двата коня, тръгваме за Тренчбъри. Кажете на Доли да доведе мама с наемна карета и да й каже, че ме викат по-бърза работа вън от града. Едва ли ще се върна по-рано от понеделник. Филип, вие без кон ли сте? Дойдох до тук с пощенския дилижанс. Ако позволите, ще се кача във вашия екипаж. Добре, можете да пътувате с мен. В какво състояние оставихте болния? Ох, вече в несвяст. Цялата му лява половина е безчувствена. Сигурно е предал вече Богу дух, царство му небесно. Добър господар беше. Вярно ли е, че по вашите пътища върлуват разбойници? Съвсем вярно. Колко, прости ме, господи, се завъдиха такива селяци убийци по пътищата? Грабят, убиват господата, именията палят. Умеете ли да боравите с оръжие, Филип? Тъй вярно, обучен съм. Случвало ми се е дори с пищов да стрелям. Мистер Томпсън измъкна от прашния съндък под масата чифт стари ръждясали пищови, а из-за доблегалото на дивана, шпага с медна дръжка. Още покойният мистер Уилям в дните на своята младост я запасваше на парадния си мундир. Острието беше леко подгънато и оръжието едва ли би внушило уважение на един уличен крадец. Адвокатът нахлузи на краката си топли обувки за кънки, подплатени с козина, загърна се в зимния си плащ, нахлупи на главата капюшон и предложи на лакея от Тренчбъри да седне в екипажа. На излизане от кабинета лакеят хвърли в кошничката под масата на адвоката няколко смачкани късчета хартия. Готвачката проследи с поглед от парадния вход отдалечаващия се екипаж, след което раздигна от масата прибора с недокоснатото ядене. Очертанията на храстите и дърветата се разтапяха в синьо-сивата мъгла на зимната вечер. Падна първият снежец, колелата го превърнаха по пътя в кална каша, но в канавките и под храстите снежните петна се белееха върху тъмната заледена земя. Небето се изчисти от облаците и небесният ловец Орион с омазения си меч на тризвездния пояс стоеше точно над върховете на дърветата. Наближаваше полунощ, когато край брода през горския ручей спряха двама пътници. Цялото разстояние от покрайнините на Бълтън до този брод пътниците бяха изминали пеша и по пътя не се отбиха нито в една кръчма. Двамата бяха облечени с куртки и шапки на прости селяни, държаха в ръцете си тежки тояги, но помежду си разговаряха на езика на гражданите. Тук е, Уенсли, каза по-възрастният, като се оглеждаше на всички страни. На цяла миля около връст е гъста гора. Алекс е избрал хубаво местенце. Далече ли е от тук брегът на Келсекс? Запита другарят му. Доста е тъмнично сега и човек не можела се ориентира в непознатата гора. Трябваше да дойдем, докато беше светло. Алекс всичко ми обясни. Ручеят се влива в Келсекс, навярно е и там за донези храсти. Ще отида да погледна. По-възрастният прескочи канавката и се скри в хръстелака. Спътникът му подпря тоягата си на едно дърво и се заразхожда бавно край брода. Сред голите клони се чернееха гарванови гнезда и слабо прозираше от блясъкът на северните съзвездия. Гримъл с дълго време не се връщаше. Каква тъмница е, дявол да го вземе? Промърмори Уенсли. Не можеш различи нито конския косъм, нито цвета на кабриолета. Дано да не се излъжим. Той вдигна наушниците на шаячната си шапка, спуснати отстрани и отзад чак до раменете, и се ослуша. Наблизо попукваха в храстите клончетата под краката на Гримълс. Всеки шум ясно се чуваше в сухия, мразовид въздух и отекваше някъде далеч. Кобилка с червен косъм и шарен кон, жълт кабриолет с вдигнат гюрук. Кочияши двама пътници. Алекс трябва да седи отдясно. Когато конете нагазят в ручея, той ще викне, сър, конете се боят от водата. Ще нападнем, щом впрягът премине брода и започне да се изкачва. Ехе, чаткат копита.
С тихо изсвирване Уенсли извика Грималс. Последният прекрачи купчината, слегнал се сняг в канавката. Средата на реката не е замръзнала. Течението е доста бързо. Край бреговете, само една тънка корица, едва ли ще удържи човек. Ти ли свирна? Идат. Чуваш ли? Уенсли и Грималс се плъзнаха зад най-близките до брода дървета. Двамата приготвиха тоягите си и опита на дръжките на ножовете под куртките. Иззад завоя на пътя се показа екипаж. Грималс напрегна зрението си и различи, че левият кон е по-тъмен от десния. Преди да се спуснат към брода, конете позабавиха бързия си тръст. Сър, конете се боят от водата. Раздаде се резкият глас на пътника от дясно, но кочияшът шибна по конските гърбове и викна. Ди, Камили! Чу се плисък на вода и скърцане на железни шини по каменистото дъно на ручейчето, изпод копитата полетяха буци замръзнала глина, конете понесоха екипажа по стръмнината. Грималс се спусна напред и замахна стоягата срещу конете. Конете се дръпнаха надясно, екипажът спря насред пътя, кочияшът падна от капрата. Ей, проклети лендлорд, давай парите! Ревна Уенсли, появявайки се иззад дърветата. Внезапно седналият от дясно пътник скочи от мястото си и извади от джоба желязна гиричка. Той замахна силно и стовари един удар на спътника си, който падна като чувал на стъпалото. Уенсли изтича и го удари стоягата. Грималс и Уенсли отвлякоха трупа в храстите. Алекс Кремпфлоу разтърсваше за яката изплашения кочияш, който лежеше до предното колело натъртен и замаян. Омоталите се в хамутите коне тръгнаха и Кремпфлоу отскочи с проклятие. Той хвана поводите, като псуваше и ругаеше. «Че помогнете ми де, дяволско семе!» Изрева той на достойните си съучастници. Инак с Флетчер е свършено. Тези проклети твари не искат да стоят на едно място. Флетчер, дяволите да те вземат, изпълзи поне на страна от колелата. Кочияшът с пъшкане изпълзя в канавката и застана на четири крака. Лицето му бе се сгърчило от страх. «Не се бой, Флетчер!» Пълзи на четири крака в гората, направи малък завой, после пак излез на пътя и тръгни бавно за Тренчбъри. Не забравяй какво и как трябва да обясниш на помощник шерифа. Много ме смазахте, момчета, с усилие проговори кочияшът, като се измъкваше от канавката. Здраво място не ми остана. Върви, върви, по-бързо се измитай от тук. Ние ще трябва още малко да поработим. Ами конете? Плахо запита Флетчер. Конете ще разпрегнем без теб и с тях ще се върнем в Бълтън. Не губи време, Флетчер, и ти докато си жив ще имаш своето уиски сутрин, на обед и преди лягане. 4. На другата сутрин след пристигането си в Доналд Корт Лейди Елен стана твърде рано и незабавно се зае с тайнствата на туалета си. Седнала пред огледалото, тя се вслушваше внимателно в утринните звуци на къщата. Щом от фехтовалната зала започнаха да се чуват чести, тихи удари, Милейди шепнешком извика камериерката си. Иди и узнай къде е Блент Хил, нареди тя на своята неизменна довереница. Бетси изчезна, но скоро се върна и увери дамата, че сър Хенри още не е излязъл от стаята си. Лейди Елен слезе долу свежа като утринен ветрец, облечена подкупващо просто и сресаната и изкусно, като че ли самата природа без докосването на човешки ръце беше сътворила нейната прическа. Сред фехтовалната зала граф Хари Елсо и Кимосю Леоглоа мълчаливо се биеха стъпи шпаги. Робърт Стенфорд броеше поразяващите удари. Мрежи защищаваха лицата на спортистите, кожени ръкавици предпазваха ръцете им от нараняване. Не ви ли попречих, господа? Колко жалко, че Господ ме е създал жена. От всичко на света най-много обичам спорта, лова, състезанията с лодки, всичко това за мене са полузабравени плодове. Дайте ми рапира, Мусю Леоглоа, искам да видя колко секунди ще издържа срещу първата шпага на Оксфорд. Графе, моля, защищавайте се. За свое най-голямо очудване граф Елсо Ик се оказа пред една изключителна фехтовачка. Първите нападения на прекрасната амазонка той отби, шегувайки се, но когато връхчето на нейната рапира за трети път докосна рамото и гърдите му, той захвърли мрежестата маска и започна да се отбранява по-внимателно. В разгара на двубоя графът не забеляза, че от острието на неговата рапира беше паднало защитното връхче. Милорд, подсказа му Леоглоа шеговито, по всичко изглежда, че имате сериозен противник. Опитайте испанския похват.
Увлеклият се граф последва съвета на своя ментор, измами противницата си с лъжлив пристъп и с обърната длан нанесе мълниеносно малко обождане. Милейди извика слабо и изтърва рапирата. Малко по-горе от лявата й мишница се показа алена капчица кръв. Виконтесата се изплаши, побледня и разтревоженият Хари Елсуик я подхвана през талията. Как стана това? Извика Робърт. Боже, та вашата рапира няма предпазител, Хари. Милейди, ранена ли сте? В тази минута на вратата се показа сър Хенри Блентхил. Просто една дръскотина, промълви виконтесата. Устните й бяха побелели и трепереха. Затова пък сега за цял живот ще запазя следа от срещата си с най-добрата шпага на Оксфорд. Благодаря ви, графе. Продължавайки да се опира на ръката на противника си и без да погледне сър Хенри, виконтесата напусна залата. Кипнал от негодование, сър Хенри остана на прага, а граф Елсуик придружи дамата до вратата на стаята й. Тук, когато отваряше вече вратата, тя го погледна нежно в очите и прошепна. Обещайте ми да се държите благоразумно, ако оня, обеснелият, намисли да играе ролята на мой защитник. За всичко съм виновна само аз и никой друг, освен моя съпруг, няма право. На виконтесата й се зави свят, тя залитна и за миг обви с ръка рамото на кавалера. В следващия миг ранената амазонка изчезна зад вратата. Върху бялото си жабо Хари забеляза влажен отпечатък от алено петънце. С лисен, с опияняващо чувство на главозамайване той вървеше по коридора, без да вижда нищо пред себе си. На стълбата се сблъска лице с лице с Хенри Блентхил. Бихте ли желали да се уговорим относно нашата среща? Запита сър Хенри с надменен тон. Всяка минута съм на вашите услуги, подхвърли графът небрежно, показвайки сдържанието си, че срещнатият джентълмен е за него най-незначителна и празна пречка на пътя му. Хлапак! Изсъска сър Хенри. Задъхан от ярост, той хвана графа за рамото, обърна го с лице към себе си и лекичко го перна по носа с кожените ръкавици, които държеше в ръка. На езика на джентълмените това беше тежка и оглушителна плесница. Графът изрева и като ранен глиган се нахвърли върху оскърбителя. Изскочилият сякаш изпод земята му Сюли Оглоа разтърва разгорещените противници. След един час вече секундантът на граф Елсуик, Мусю Шарли Оглоа, и секундантът на маркиз Блентхил, младият Робърт Стенфорд, се уединиха на неутрална почва в библиотечната зала и под най-строга тайна изработиха условията на дуела, като взеха всички мерки, за да не се засегне репутацията на дома и да не се опетни името на благородната леди. За място на срещата беше избрана горичката край Шрузбъри. По молба на двамата противници секундантите им, младият Робърт и Мусю Леоглоа, се заклеха в благородническата си чест, че какъвто и да бъде изходът на дуела, името на леди Елен никога и при никакви обстоятелства няма да бъде споменавано. В това време леди Елен с голямо безпокойство пробваше твърде разголения вечерен туалет. За свое огорчение тя се убеди, че триъгълната раничка е над деколтето на роклята. Това съвсем развали настроението на виконтесата и мислено тя от цялата си душа проклене сръчния граф. Най-после при удара на гонга леди Елен слезе за закуска, като остави камериерката си с напляскани бузи, в сълзи и самота. Днес сте бледа, скъпа моя, посрещна я леди Агнес. Графинята, като всички дами, прекрачили критическата възраст, изпитваше от подобен род състрадателни наблюдения над по-млади особи истинска християнска радост. Добре ли спахте след пътуването? Измъчваха ме кошмари. Сънувах страшни селяци с тояги и пролята кръв. Той от вчерашните ни разговори за бунтовници. Аз съм толкова впечатлителна. Лорд Артър разтвори вестника, донесен с сутрешната поща от Бълтън. Броят носеше утрешна дата. Боже мой! Възкликна домакинът, като хвърли поглед върху заглавията. Какво нещастие! Близо до Бълтън е загинал от ръцете на тези негодници. Вие сте видели пророкуващ сън, братов четке. Не, повече не може да се търпи. Ще си прекъсна отпуската, за да прокарам по-бързо в парламента бич за проклетите селяци. Кой е загинал, Артър? Един глас запитаха двете леди. Ричард Томпсън, нашият славен млад адвокат. Леди Елен трепна. О, Фреди, ти наистина си страшен противник. Падна още един твой недоброжелател. А сега, ако успея да скарам тия. Прочетете на глас, Артър, замоли виконтесата тихо. Или не, дайте ми вестника й. Господа, извинете ме. Ще се кача горе в стаята си. Това е. Толкова ужасно.
Закуската завърши в мълчание. Всички знаеха, че Миледи беше на времето си сгодена за загиналия юрист и сега мълчаливо се преклониха пред скръпта на женското сърце. След закуската лорд Артър се оттегли в кабинета си и започна да разглежда лондонските вестници. В тях пишеше за пристигането от Болтън в Портсмут на двете нови фрегати, Уиндзор и Уелс. Те пристигнали точно на време за прегледа на военноморските сили и били удостоени с личното посещение на негово кралско величество. Крал Джордж III Римско наградил с висок орден Виконт Ченсфилд и един от участниците в бляскавия подвиг на капьора окриленият, капитан Блекулт. Виконт Ченсфилд бил удостоен с честта да съпровожда негово величество от Портсмут до Лондон, взел участие в заседанието на лордовете на Адмиралтейството и имал продължителна аудиенция при краля, след което бил произведен в ранг контр-адмирал и излязъл в морето с ескадра от 5 кораба, като вдигнал своя вимпел на фрегатата Уиндзор. Виконтът прави бърза кариера, забеляза лорд Артър, като слагаше вестниците на страна. Ако кандидатурите на двамата му съперници нямаха решаващо предимство над неговата собствена, след време той би седнал до мене в камарата. Лейди Елен забрави и за произшествието в фехтовалната зала, и за собствената си рана дори, толкова я порази съобщението във вестника. Тя извика Бетси, заповядай да си изтрие сълзите, да затвори вратата и да прочете цялото съобщение на глас. Бетси, която често приспиваше господарката си с четене на романи, разтвори Болтън с адвертайзър и прочете. Разбойническо нападение срещу кралски адвокат. Мистер Ричард Томпсън падна жертва на разбойници по пътищата. Вчера, неделя, на разсъмване един търговец от селището Тренчбъри пътувал за Болтън и забелязал на Единбургското шосе повреден кабриолет. Заскрежената трева и снегът, паднал предната вечер, запазили следите на две тела, които са били влачени през храстите към стръмния бряг на Келсекс. Докато търговецът оглеждал мястото на нощното происшествие, от Тренчбъри пристигнали помощник шерифът и констебълът, тъй като сутринта при тях дошъл кочияшът на адвоката Томпсън, Арнолд Флетчер, и заявил, че неизвестни селяни разбойници нападнали през нощта екипажа и убили пътниците. Самият Флетчер, пребит от разбойниците, съвсем случайно останал жив и едва се довлякал до Тренчбъри. Флетчер обяснил, че не е знаел за целта на пътуването на мистер Томпсън. Прежната вечер при адвоката дошъл един от познатите му от Единбург, на име Филип Прайс, и предал на мистер Томпсън писмо, което извънредно много развълнувало адвоката. След това те тръгнали заедно за Единбург, като заявили обаче на членовете на семейството на мистер Томпсън, че отиват в Тренчбъри. Пред очите на Флетчер двамата пътници били убити с удари от тояги, а телата им – хвърлени в реката. Благодарение на енергичните усилия на полицията при вечер същия ден бил намерен под леда край брега единият от труповете, закачен за разклонен дънер. В лицето на удавника бил познат мистер Томпсън. Тялото на спътника му от Единбург за сега не е намерено, силното течение очевидно го е отнесло надолу, но един черен плащ с следи от кръв, както и шапка с надпис Филип Прайс са извадени от водата. Конете, запотени и обезсилени, били открити на половин миля от Болтън. Очевидно разбойниците са се добрали на откраднатите коне до града. Според показанията на Флетчер престъплението е било извършено от петима или шестима разбойници, което се потвърждава и от данните на полицията. Последния час постъпиха нови сведения, които правят това произшествие още по-загадъчно. Установява се, че мистер Томпсън е възнамерявал да напусне Англия. Редакцията разполага с твърде интересни допълнителни материали, които не могат да бъдат публикувани преди завършване на следствието. Монитор, излизащ във вторник, беше успял да напечата много кратка хроника за погребението на адвоката. Биеше на очи, че на погребението не са присъствували градският кмет и съдия, а също те и други длъжностни лица и почетни граждани на Болтън. Целият тон на бележката беше извънредно сух. Виконтесата отпрати Бетси и захвърли вестниците. При мисълта за страшния край на Ричард тя изтръпна, нощ в тъмна гора. Тояга по главата. Ледена вода. Бе-ре-ре-ре. Вратата се открехна. Хенри Блендхил застана на прага. Виконтесата нежно се усмихна и му протегна ръцете и устните си като малко момиче. Той затвори леко вратата, закрия с раменете си и каза с леден тон. Елен, дойдох да се сбогувам. Обстоятелствата ми налагат да замина. Напущате ли ме, приятелю мой? Тонът на виконтесата се промени.
Добре, тогава ще тръгна за Ченсфилд сама. Надявам се, че дори с ранено рамо и с страхливата прислуга при срещата с разбойници ще бъде по-ударение късметлия от Атърни Томпсън. С Богом, сър! 2 часа по-късно Хенри Блентхил се сбогува с домакините. Родителите на Робърт позволиха на юношата да придружи маркиза до Шрусбъри. На следната утрин вратите на замъка Доналд Корт се затвориха след граф Хари Елсуик. Мусю Леоглоа също замоли лорд Артър да му разреши да се проводи графа до Шрусбъри, откъдето той щеше да се върне заедно с Робърт. 5. Бълтънският главен съдия и градски кмет мистър Хю Бътлър току-що беше изслушал доклада на полицейския агент Слип. Съдията седеше в работното си кресло, облечен в черен костюм с галуни. Съдийската му перука се кипреше на една дървена поставка, а мантията висеше на вратичката на шкафа, още не прибрана след заседанието. Ричард Томпсън отдавна беше за нас подозрителен, сърдито измърмори съдията. Неблагоприятни сведения за него се трупаха у нас от години. Покажете ми бележката, извадена от неговата кошничка под масата. Сли постави на масата пред съдията един лист, върху който бяха налепени парченца от бележката. Акуратните ръце на полицейските чиновници бяха огладили и подлепили скъсаното писмо. Сега можеше без мъка да се прочете следното. Мистър Т. Приносителят на тази бележка, когато вие навярно си спомняте от 73-та година, устно ще ви съобщи подробности по нашия провал. Джордж Бингъл в Ченсфилд е разобличен. Единбургската група е в опасност. Всеки час е скъп. Постарайте се да дойдете незабавно, но дръжте заминаването си в тайна. Ако не можете да дойдете лично, изпратете инструкции по мистър Филип Прайс. В случай на провал прехвърлете се в Ирландия, а оттам – в Франция. В Нант ще намерите подслон. Ваши единбургци. Бележката хвърля светлина върху много неща, каза съдията. Тя свидетелствува за тъмните връзки между шотландските заговорници и техните ирландски и френски помощници. Нишките за ограбването на Макрайл водят към Томпсън. Обискът в квартирата му показа, че е имал много забранени, престъпни книги. Намерени са писма от Америка от някакъв си Есквайър Мърей. Има писма и от моряка дезертьор Едуард Уент. Заговорниците са отпратили в дома на виконта онзи Бингъл, когато са криели досега някъде. Следователно и пожарът на корабостроителницата, и бунтът на лудитите, и шотландският заговор, всичко това са брънки от една тайна верига. Заговорниците на чело с Томпсън са конспирирали против цялото северно графство и против най-видния му дец, виконт Ченсфилд. Но убийството на Томпсън. Това е съд Божий над зломишленика. Тръгвайки тайно за Единбург, за да избяга оттам в чужбина, както свидетелствува тази бележка, Томпсън се оказа една от нощните жертви на бандите на разбунтувалите се селяни. Помагачът на негодниците сам пострада от престъпни ръце. Така става често. Я вижте, Слип, какъв е този шум в съседната стая. Помощник шерифът излезе и след няколко минути просто се втурна в стаята. Милорд, едва промълви той, ужасна вест. Получено е известие от Шрусбъри. Мълчете, Слип. Сърдито го прекъсна съдията. Шрусбъри не е в нашия окръг, а за сега ние си имаме достатъчно наши ужасни вести. Вредно е така да се вълнувате заради чужди грижи. Е, а какво съобщават от Шрусбъри? След като изслуша помощник шерифа, лицето на съдията също се измени. Мърморейки проклятия, той наметна вървешком топлия си плащ и изтича от кметството към каретата си. На малка поляна на няколко мили от Шрусбъри ставаха последните приготовления за дуела. Условията бяха категорични. Привързаните коне на четиримата джентълмени лакомо гризяха голите клони на храстите в подножието на хълма, от чието връх се откриваше прекрасен изглед. Утрото беше студено, мразовит скрежгъсто покриваше поръждавялата трева, изтъпкана от нозете на съперниците. Сър Хенри Блентхил вложи в първия си натиск всичката сила на насъбралата се у него ненавист. Той беше 40 годишен, на 2 пъти бе участвувал в сражения и още на младини беше стоял пред дулата на пищовите на известни дуелисти. Шпагата му с тежка дръжка за святка като мълния и граф Елсуик, който беше преживял на този свят почти 2 пъти по-малко от опитния си противник, започна да отстъпва. Острието на маркиза вече докосна гърдите му и кръв опръска дентелата на долната му риза.
Правилата на дуела разрешаваха на противниците да преустановят двубоя, но Хариел Суикопорито отметна глава и отбивайки яростните удари, засегна с шпагата си рамото на своя враг. Злобата на сър Хенри нарасна още повече. Той ставаше непредвидлив. Испанското нападение. Дочу той гласа на чуждия секунданти, отразявайки лъжливия пристъп, малко се подхлъзна на мъха. В същата секунда граф Елсуик се заклати на дългите се крака, издаде напред цялото си тяло и острието на шпагата му прониза гърлото на противника. 15-годишният Робърт Стенфорд не издържа тази страшна гледка. Краката му се подкосиха и като подсечено дръвче той грохна на земята в тежък припадък. Неочаквано за граф Елсуик, който още не беше успял да си отдъхне, отстрани към него се приближи. Собственият му секундант, Хари Елсуик, отстъпи в недоумение, забелязал оголената шпага в ръката на французина. Защищавайте се, графе! Изсъска му Сюльогла. Кръвта на благородника Блентхил крещи за отмъщение. Вие сте си изгубили ума, господин Льогла. Погрижете се за вашия възпитаник. Бедното момче лежи в безсъзнание и трябва да го свестите. Та стойте, дявол да ви вземе. Ах, вие въпреки това нападате? Тогава дръжте се, мусю. И Бог вижда, че аз не съм искал вашата смърт. Французинът, който си спомняше известни инструкции, сметна момента за тяхното изпълнение най-удачен. Единственият свидетел беше в несвяст, а Елсуик, обезсилен от предшествуващия двубой, едва ли беше способен на сериозна съпротива. Зазвънтяха отново кръстосаните шпаги, изпущайки искри, закипя нов двубой. Но французинът трябваше да се убеди, че беше подценил уморения си противник. Не минаха и 2 минути и граф Елсуик рани бившия си секундант. Раната не беше смъртоносна, но бликна обилна кръв. Понеже не знаеше тайните намерения на французина и приписваше неочакваното му нападение на обикновена разпаленост, Хари пожали противника си и отмахна ръка. Именно това движение очакваше мусю Шарльогла. Шпагата му блесна и предателски се заби в гърдите на Хари Елсуик. Убитият рухна, но и французинът беше отслабнал от загубата на кръв. Той направи няколко крачки в страни и падна безчувствен върху къдравия мъх. Слънцето вече залязваше, когато една стара селенка, тръгнала да краде съчки в държавната гора, зачужално конско цвилене и забеляза 4-те породисти коня, привързани в подножието на хълма. Тя се приближи, погледна към ливадата и замря от изненада. 2 мъртъвци с шпаги в вкоченените ръце лежаха на мъха и снежинките тихо се стелеха върху окървавените дантели на копринените им ризи. По костюмите и шапките, захвърлени между храстите, се виждаха галуни, разкошни пера и украшения. Редом с окървавените трупове лежеше в несвяст красив юноша, а малко по-далеч, паднал по очи на сухия мъх, тихо стенеше още един мъж, ранен в десния хълбок. Когато старицата се наведе над него, той отвори очи и прошепна. Изпрати, бабо, лекари съобщи на тукашния граф и на епископа. 1 час по-късно на войнишката лига в замъка Шрусбъри бяха докарани труповете на 2 английски благородници и раненият французин мусю Шарльогла. Тук доведоха и бледния потресен юноша, който едва се държеше на нозе. Едновременно по 3-те пътища, излизащи от Шрусбъри, полетяха конни вестоносци. Нерадостна вест носеха те в замъците Солейсхолм, Доналд Корт и Уолфсуд. Мусю Льогла се оправи много скоро. Благодетелната медицина възстанови силите на екс-капитана, за да го премести заедно с болничното му легло на подсъдимата скамейка. Делото се разглеждаше в Шрусбъри. В залата присъствуваха само няколко благородници от най-близките окръзи. Между тях беше и 90-годишният маркиз, сър Джон Блентхил, който оплакваше сина си Хенри, чиито останки заеха в фамилната гробница мястото, което старецът беше приготвил за себе си. Показания относно подробностите по фаталния двубой даваха обвиняемият, французинът Льогла, и 1 свидетел, ханджия от Шрусбъри. Оказа се, че близо до Шрусбъри конят на Хенри Блентхил си изкълчил крака и това малко обстоятелство накарало него и Робърт да останат в крайпътния хан. Наследното утро в този хан пристигнали граф Елсуик и мусю Льогла. Тази случайна среща между 2 отдавна връждуващи джентълмени се оказала съдбовна. Ако като гости на сър Артър те все още се сдържали, тук нищо не могло да ги обуздае. Ханджията слушал как джентълмените започнали да спорят за права върху някакви си земи по край Келсекс и граф Елсуик нанесъл на сър Блентхил тежко оскърбление.
Когато младият Робърт Стенфорд и Мусю Леоглоа влезли в кръчмата на хана, заварили двамата благородници вече в жестока схватка. Разтървали противниците, при което Робърт и Мусю Леоглоа се опитвали да помирят враговете, като отказали категорично на молбата и на двамата да поемат върху себе си ролята на секунданти. Подозирайки, че сватбата може да завърши с дуел и без секунданти, Мусю Леоглоа се опитал на следното утро да проследи двамата джентълмени, които се били отправили на коне към хълма в гората. Той също оседлал коня си и слязал при хълма, където противниците вече били изтеглили шпаги един срещу друг. Когато Мусю Леоглоа призовал джентълмените към благоразумие, разгневеният граф Елсуик го ударил с шпагата, след което бедният Мусю се строполил като мъртъв и вече не видял как джентълмените са си нанесли един друг смъртоносни рани, от които и двамата загинали. След Мусю Леоглоа тръгнал да дири джентълмените и Робърт Стенфорд. Като видял мястото на кървавото сражение, юношата, потресен, припаднал и бил прибран от шерифа в безсъзнание. Съдът дори не сметна за нужно да го привлече като свидетел по това дело, което очевидно е било постигнато не без влиянието на граф Артър. За скриване от властите и подготвянето на дуела съдът осъди екс-капитана на 2 месеца тъмничен затвор с последващо изгонване от Англия. След прочитане на присъдата му Мусю Леоглоа кимна за сбогом на лорд Артър и беше изведен от залата. Малкият кортеж от дворянска карета и чистокръвния здитни коне веднага напусна Шрузбъри и се пръсна по 3-те пътя. 6. Гърмейки с веригите си, адмиралската фрегата Уиндзор, победоносно завърнала се от 4-месечен боен поход, хвърли котва в Балтанския рейд. В този поход ескадрата на контра-адмирал Райланд срази край бреговете на Канада 9 кораба на възстаналите колонисти и на техните съюзници, французите. Същата ескадра, състояща се само от 5 бойни кораба, навръщане плени 2 френски кораба, пренасящи товари за армията на генерал Вашингтон. Контра-адмирал Ченсфилд се завърна в Портсмут, без да загуби 11 неприятелски морски съда с обща водоизместимост от 30 000 тона. Самият контра-адмирал беше ранен в левия крак и се отправи на доклад в Лондон на носилка. Негово величество награди героя с ордена на банята, произведе виконта Франк адмирал на флота и изказа задоволството си по повод резултатите от изборите в Северното графство. Поради безсмислената смърт на двамата кандидати депутатското кресло в камарата от това графство за най-достойният дворянин, виконт Ченсфилд. Кралят заповяда на новия командир на Уиндзор да отправи фрегатата в Бълтън, за да отнесе там ранения адмирал и новоизбран депутат. Призори на 30 март жителите на Бълтън, осведомени предварително за пристигането на знаменития им съгражданин, чуха оръдейния салют на Уиндзор от 101 залпа. На пристанището, украсено с флагове, беше строен за среща на адмиралския катер почетен Карл. Огромна тълпа заприщи кея. Адмирал виконт Ченсфилд, накуцвайки, стъпи на пристанището и мина по фронта на почетния караул към голямата карета, украсена с герба, изобразяващ почиващ лъв и надпис «Ет пацем белум финит». Кметът на града, комендантът на гарнизона и всички висши длъжностни лица почтително ескортираха славния бълтанец. Развълнувана и щастлива, съпругата на виконта го очакваше в дъното на каретата и щом вратичките се затвориха, 2 нежни ръце се обвиха около шията на мъжа, стегната в бродираната яка на адмиралския мундир. След първите целувки мъжът и жената се погледнаха един друг в очите. «Знаеш ли, аз бях ранена в тази война», прошепна му тя с гордост. «Сигурен бях в тебе, златна моя русалко», отговори съпругът. По случай победното завръщане на господаря целият Ченсфилд пируваше. Великолепната илюминация затъмни светлината на луната и звездите. В залите на замъка гърмеше музика, развяваха се пера, шумоляха коприни, блестяха кадифета и атлази, обсипани с скъпоценности. На долните тераси пируваха дори селяните арендатори и прислугата. Късно през нощта, когато на 1 миля около Ченсфилд не можеше да се срещне нито един човек с твърда походка, виконтът се качи в кабинета си на 2-ия етаж. Лудро Крейг, който очакваше тук домовладиката повече от 2 часа, скочи на сакатите си крака. «Седни и пий, Лудро», рече адмиралът. «Доведе ли и тримата?» «Те са долу, в стаята зад бюфета. По-добре е да не се показват сред хората». Виконтът нареди на камериера да доведе темата мъже от тайната стая. Гримълс и Уенсли влязоха смирено. Смутени, те застанаха на прага, като пристъпваха от крак на крак.
Алекс кремплоов дентели, ленти и катера ми прекрачи напред и нахално се усмихна. Той беше пинал. Е, момчета, заговори виконтът, без да обръща внимание на опита на кремплоо да се ръкува с него, доволен съм от вас. Една змия издъхна под вашите токове. Златни ръце имате, мистър кремплоо. При тези думи златните ръце прекратиха своите опити и се скриха зад гърба. Вие ще станете съдружник на мистър Крейг. Ще имате квартира в Бялата мечка, карета и многоуважавана жена по ваш избор. Вие, Гримълси Уенсли, вземете тези чекове и си починете един месец. След това ще се отправите за Америка, където ще бъдете на разположение на капитан Бърнс. Ако до тогава Карачиола успее да пристигне там от Капщат, Бърнс ще получи добро подкрепление. Там, в Синята долина, няма да ви липсва работа. По специалността ви. Мърч, придружете джентълмените до оградата. А ти, старче, обърна се виконтът към собственика на отробата на кита, ще получиш твоите 500 фунта и странноприемницата Бялата мечка. Утре ще се разпореждаш с нея като пълен господар. Сега остава да освободим онзи юнак Льогла. Искам да го преместя от Шрусбъри в Бълтън и да го вкарам в килията на Бингъл, може би в минута на откровеност малкият да се разбъбри. Постъпката на Бингъл все още не ми е ясна. Вие, Джузепе, здравата се излъгахте в него? Да, не можахме да разберем Бингъл. По-малкият му брат се мотаеше с Фернандо. Дали по книжката не води към Меджерсън? Ти постъпи добре, Удро, като шашарди самозъците на полицията. Нека тези господа си мислят, че Бингъл е агент на Томпсън и на измислените шотландски заговорници. Тези дни съдът ще осъди Бингъл на 10 години затвор. През това време ние ще успеем да напипаме какво знае от Фернандо и ще обмислим как да постъпим с него. Никога няма да бъде късно да го удушим, а може би момъкът още да ни влезе в работа. Погрижи се, Удро, за Флетчер. Нека той по-бързо да се впиянчи. А клеркът Дженкинс е полезен човек. Той майсторски подправя почерци. Зад портата на замъка се разнесе властно и настойчиво звук от тръба. Виконтът прекъсна разговора си с Крейг и заповяда да узнаят кой е пристигнал. Кралски пратеник от Лондон, доложи камериерът, като заекваше. Виконтът слезе в долните зали. Вестта за пристигането на кралски пратеник мигновено се разнесе по целия дом. Музиката в галерията млъкна, двойките се пръснаха и се смесиха с другите зрители край стените. В залата влезе офицер от кралската гвардия, съпровождан от двама гвардейци. Той обгърна цялото общество с внимателен поглед и като позна домакина по адмиралския мундир, бързо се отправи към него, държейки в ръка плик с 5 огромни печата от син восък. Виконтът пое писмото и стисна ръката на пратеника. Докато адмиралът, оттеглил се в кабинета си, четеше кралската заповед, веселието не се възобнови. След няколко минути извиканият в кабинета майордом се върна в залата и пришепна няколко думи на капелмайстора. Лицето на майордома сияеше. Гостите, радостно развълнувани, очакваха добри новини. Майордомът излезе в средата на просторната зала, тропна по пода с жезъла си и провъзгласи гръмко и тържествено. По волята на негово кралско величество господарят на нашия дом, избраният за депутат на британския парламент, адмирал на флота Фредрик Райланд, виконт Ченсфилд, е удостоен с титлата Ерл Звезда Бълтънски и званието Пер на Англия. Към личния герб на лорд Ченсфилд от сега нататък се прибавя и гербът на Бълтън. Негово кралско величество благоволи да извести тази радост на лорд Ченсфилд с лично писмо, за да успее да вземе участие в предстоящото заседание на горната камара. Звезда Ерл, графска титла в Англия, водеща началото си от епохата на нормандското владичество. Б. А. Далечната врата на залата се отвори лорд Ченсфилд, новият пер на Англия и Ерл Бълтънски, влезе в залата с накуцващата си походка. Оглушителен оркестров акорд гръмна насреща му, приветствия и ръкопляскания се разнасяха от всички страни и в залите на Ченсфилдския дом се възобнови веселият пир. След полунощ, разгорещен от виното, успехите и височайшите почести, лорд Ченсфилд се оттегли в кабинета си на горния етаж. Външна стъклена врата извеждаше от кабинета на мъничък, полускрит балкон. В парка вече гаснеха лампазите и фенерчетата от илюминацията. През черните клони на липите и заснежените хвойнови вейки синееше мартенското небе. През пролуките на завесите падаше лъч светлина върху снежеца, леко заскрежил клонките в парка. Леопард Грели разкопча мундира и жадно започна да вдишва влажния въздух. В тесния светлинен лъч се мяркаха огромни и мъхнати снежинки.
Отвъд реката и далечната горичка тъмнееха верига хълмове. Там започваха земите на съседното имение, Уолфсуд. И високо над веригата хълмове, право пред погледа на Джакомо Грели, сияеше в небето огромният торс на небесния ловец Орион, с алмазен меч на тризвездния си пояс. Глава 16. Уроците на мистер Охири. 1. Закри лицето си с капюшона на плаща, Бернардито се промъкваше през горския гъсталак. Дъждът шибаше листата и разпенваше кафявата вода на ручеите. Старият корсар видя как гърбът на тичащото пред него куче, мокрейки се постепенно, бързо тъмнееше и се превръщаше от сиво червеника в почти в черен. Всички пътечки на острова той познаваше така, че би могъл да ходи по най-опасните места с вързани очи. С лекотата на юноша прескачаше ручеите и стъпваше по плъзгавите камъни. Удобни цървули от щавена кожа, каквито си шият испанските пастири из планините, защищаваха нозете на Бернардито от тръни и будили. Криволичеща планинска пътека го изведе пред залива, обкръжен от всички страни с гъста гора. Иззад храстите старият корсар огледа залива, съвсем пуст и покрит с дребни вертикална черта яростни вълни. Нисък, проточен стон на корабна камбана отново се разнесе над острова, зад каменните носове, образуващи входа за залива, се бореше срещу своята гибел неизвестен кораб. Бернардито хукна по левия бряг. Вече съвсем се бе развиделило, но дъждовната завеса скриваше далечината. Карнеро пръв започна да се катери по стръмния склон на носа, ловецът подсвирна на кучето и го върза с ремък. Козината на Карнеро настръхна, кучето бе подушило наблизо чужди хора. Островитянинът се изкачи на носа и погледна предпазливо иззад камъните. Дъждовните струи полегато прорязваха хоризонта. В морето, сред разпенените талази, се люлееха корабни мачти. Дъхът на стария капитан замря от вълнение. Вятърът тресеше конопените въжета на голите раи, прилични на почернели кръстове. Два кораба се бореха с бурята във водите на пустинния остров. Бернардито определи на око, че двете шхуни са сравнително скоро построени, но са оставили зад себе си не една хиляда мили. И двата кораба се люлееха високо над водата, полуистритата червена черта на ватерлинията непрестанно се мяркаше над вълните. Значи, трюмовете на корабите бяха празни или пък съдържаха лек товар. Корсарът извади от джоба си разтегателния далекоглед и разчете надписа над форщевена на по-близката шхуна – Доротея. Пристанище Бълтън. Разстоянието до тази шхуна не надхвърляше два кабелтови. Вторият кораб, с малко по-голяма водоизместимост, смътно се очертаваше през проливния дъжд, по-надясно и по-далеч. Двата кораба се бяха впили с котвите си в морското дъно и се обаждаха един на друг посредством ударите на корабните камбани и сигналните тръби. На капитанския мостик и на палубата на по-близката шхуна старият корсар различи хора с пелерини и зюидвестки. Доротея, Бълтън, промърмори Бернардито. Майче ще е кораб на Грели. Бълтън е неговата резиденция, а Доротея е името на любимата му. Не ръмжи, Карнеро, и не се зъби. Леопарда трябва да се напада мълком, мигновено и веднага да се лови с мъртва хватка. Вижда се, че капитаните му знаят за протока в залива. Ала тукашните ветрове май не познават, иначе биха се държали по-далече от скалите. Котвените вериги няма да издържат, да не се казвам едноокия Бернардито. Аха, Карнеро, опитват се да пуснат лодка, за да изследват протока. Едва ли ще им се удаде? Носовата лодка, спусната от наклонените подпори, влезе във водата с кърмата си и мигновено се обърна. Вълната я запокити оборда и лодката отиде на дъното, като загуби всичките си напречни седалища. Есенната буря се усилваше. Котвените вериги с металическо скърцане се триеха оклюзовете. Когато висок талас издигна шхуната на гребена си, една от трите вериги се скъса и шхуната се обърна с борда си към брега. На мостика капитанът яростно разтърсваше юмруци. Шепа дежурни моряци изтичаха към носовия кабестан. Сред екипажа Бернардито различи шестима полуголи негри и някакъв брадат моряк, гол до кръста, с почти шоколаден цвят на кожата. Една жена, загърната с бяло на метало, прилично на арабски бурнус, стоеше на средата на кораба. Под засилващия се напор на вятъра и вълните шхуната, задържано на мястото си от двете кърмови котви, продължаваше да завива. В момента, когато моряците бяха подготвили запасната котва за хвърляне, останалите две вериги се скъсаха една след друга. Следващата вълна вдигна шхуната във въздуха и я тласна към скалите.
Кормчията изпусна колелото и шхуната, неуправлявана, с устрем налетя върху най-отдалечения от брега риф, почти скрит под водата. Двете мачти се сгромолясаха напред, като едва не смазаха екипажа край кабестана. Чернобрадият моряк се хвърли през борда, а след него скочиха във водата и моряците негри. Край скалите бурната вода кипеше, вятърът отнасяше пръски до билото на носа. Борейки се с вълните, чернобрадият плуваше настрани, като предварително се насочваше не право към брега, а малко в диагонал към устието на протока. Жената в бяло, която стоеше на средата на кораба, изглежда, забеляза сред вълните главата на пловеца. Той махна с ръка. Всичко последвало стана почти мигновено. Капитанът, един дългокрак, мършав мъж, мигом се спусна от мостика и като се вкопчи в перилата на фалшборда, извади пищов. От дулото излетя пушек, а вятърът отнесе звука на изстрела. Капитанът се целеше в чернобрадия пловец. Жената с бързината на дива котка се хвърли върху стрелеца, удари го по главата с дъска, откъртила се от фалшборда, изскочи във водата. На металото и остана да виси на перилата, Бернардито успя да види мярналата се във въздуха къса бяла туника. Чернобрадият беше вече край жената. Вятърът, който тласкаше водата в протока, помагаше на бегълците. Капитанът и помощникът му започнаха да стрелят, но една голяма вълна издигна разбитата шхуна от рифа и я повлече право към скалите на брега. Негрите, които бяха избрали за бягство друга посока, се отдалечаваха по край брега и корпусът на шхуната ги скри от зрителното поле на Бернардито. Сега цялото му внимание се съсредоточи върху загиващия кораб. Носът на шхуната се издигна и се удари о камъра камъни, струпани пред скалистия нос. Следващата огромна вълна покри кораба съвсем. После се показаха повелените мачти, увити с въжета. Нов удар на вълна с огромна сила прехвърли разбития кораб през камарата камъни върху скалистия бряг. Шхуната легна на борд, като откри дъното си. Парцали пяна висяха от тъмния и корпус като от хълбоците на подгонен елен. Връхлитащите вълни довършваха разрушаването на корпуса. В далечината за миг се мярнаха главите на шестимата плуващи негри, после издатината на носа ги скри съвсем. Белите пловци, мъжа и жената, Бернардито също изгуби от погледа си, види се, вече бяха достигнали протока. Изпод разчупената палуба на кораба се показаха десетки черни къдрави глави. Хората се измъкваха от трюмовете, заливани от водата. Капитанът удряше някой с дръжката на пищова си. Червенобрат мъж, мъчейки се да пази равновесие върху разтрушената палуба, размахваше бич. 30 бели моряци, успели да се съвземат от преживения страх от смъртта, гонеха негрите към тясната ивица на крайбрежните камъни. Разбитата шхуна явно принадлежеше на работърговци. Старият корсар, задържайки кучето за нашийника, се затича към брега на протока. Като надзърна иззад скалите, той видя близо пред себе си високи, яростни вълни. Те нахлуваха в протока, препълваха гърлото му, издигаха се до средата на бреговите канари и заливаха цепнатините, като оставяха пяна по клонките на хръстелака. Пловците бяха стигнали вече до средата на протока. Тук течението отихваше, вълните бяха по-малки, но жената отпадаше. Чернобрадият поддържаше главата и над водата. «Карнеро, носи!» Викна Бернарди, той пусна на шийника. Остроухият се хвърли във водата, а корсарът, след като остави на камъните ловната си пушка, на металото и куртката, се измъкна иззад скалите и започна да показва на чернобрадия пловец посоката към най-близкото удобно за излизане място на брега. Жената се хвана с ръка за нашийника и Карнеро заплува обратно, като я влачеше след себе си. Чернобрадият пловец изоставаше все повече от силното животно. Ръката на пловеца беше окървавена, той дишаше тежко и гмуркайки се, дълго не се показваше из водата. Бернардито нагази до кръста във водата, подхвана почти безчувствената жена, изнесе я на брега и я сложи върху своето на метало. Отърсвайки се, кучето скимтеше и се дърпаше назад към втория пловец, но не влизаше във водата. Вдясно, от към плитчината, сред плоските вълни се показа дългата глава на крокодил. Той се приближаваше доста бавно, предполагащ, очевидно, че плячката не може да му се изплъзне. Пловецът изчезна под водата. Бернардито стисна в зъби ножа си и се гмурна. Тогава след господаря си се хвърли във вълните и Карнеро. В зеленикавата подводна мъгла Бернардито забеляза разсеяно кафяво белезникаво петно. Той хвана човека за косите и напрягайки се, го измъкна на повърхността.
Заедно с Карнеро те преодоляха последните десетина ярда до брега и повлякоха човека към ивицата чакъл между скалите. Горчиво разочарования крокодил Бернардито заплаши с ловната си пушка. От устата на спасения пловец изтече малко вода и той задиша дълбоко и неравно. Увиснал на рамото на корсара и препъващ се всяка минута, човекът направи няколко крачки нагоре по пътеката и вече осъзнато погледна своя придружвач. «Починете си и помогнете на жената», каза му Бернардито на английски. «Карнеро, куш, чакайте ме тук и не мърдайте от мястото, ако не искате да попаднете пред очите на вашия капитан». Бернардито остави кучето при спасените и пак се изкачи на носа. Разбитата шхуна се намираше в предишното състояние. Всички крайбрежни камъни бяха осеяни с чернокожи. Моряците вече се разпореждаха за стоварването на някакви денкове и съндъци по камъните. Вторият кораб едва тъмнееше през мъглявото було. Капитанът на този кораб, като видя, че котвите няма да удържат напора на стихията, се реши на смела маневра. Мръсното платно на кливера се плъзна над бушприта и заплющя на бурния вихър. Друго едно платно се разгъна до половината на марсовите рей. Кабестанът се завъртя, носовите котви се издигнаха и насочвайки се към протока, корабът потегли, като влачеше след себе си по твърдото дъно кърмовите котви. Когато до устието на протока остана 1,5 кабелтов, веригите на котвите се скъсаха. Вълните около кораба беснееха, имаше опасност да го сплескат о скалите. Един дебел моряк в капитански мундир махна с ръка от мостика. Струпалите се на носа моряци изляха от двете страни на форщевена няколко бъчви с разтопена мас. Маслената течност се разля по бурната вода и яростните вълни около кораба стихнаха за миг. Пред шхуната се откри устието на протока с успокоилата се леко вълнуваща се и набърчена от дъжда повърхност. За секунда корабът преодоля разстоянието до устието. Струята на вятъра нахлуваше в протока като в тясна тръба. Тя разкъса платната и погна шхуната с бързината на стрела. Ако протокът беше прав, корабът благополучно щеше да влезе в защитения залив, но тесният ръкав извиваше наляво и маневрата на завиването не стана съвсем успешно. Чу се трясък, кърмата с бял надпис «Глория» беше запратена в камъните, кормилото на шхуната се разлетя на трески. Ударът събори грот мачтата, проби обшивката на ватерлинията. По инерция Глория се откъсна от камъните, благополучно премина край пясъчната плитчина и достигна залива. Шхуната не изгуби способността си да плава, дъното й оцеля. Плоските вълни в залива, също като в река, се заплискаха край изпочупените бордове. Тази Глория има добър капитан и доста добър екипаж, разсъждаваше Бернардито. Пристанище Бълтън. Значи, двата кораба пътуват заедно. Загубиха две котви, мачта, кормило и получиха дупка в кърмата. Ефтино се отърваха. Хвърлиха котва. Време е да се измитам от тук. Ще почнат да шарят из острова и ще намерят къщурката ни. Бернардито не намери спасените на предишното място. Когато Глория се показа в протока, чернобрадият мъж отмъкна жената по-далеч от брега и се скри зад камъните. Кучето напрегнато следеше чуждите хора и ръмжеше заплашително, когато те се размърдваха. «Ще ви стигнат ли сили да вървите много бързо след мен по пътеките из гората?» запита островитянинът. Жената първа се изправи на крака. Мократа й дреха беше необикновена и нямаше нищо общо с европейското дамско облекло, но по лице приличаше на французойка или италианка. Тя погледна Бернардито втренчено и такова силно вълнение се отрази на лицето й, че старият корсар почувствува известно смущение. Ала положението беше твърде критично, за да спират дори и за минута. Жената помогна на своя спътник да се изправи на нозе. Ранената му ръка беше вече превързана с парче от влажната туника. Сега Бернардито разбра, че пред него се намира съвсем млад мъж, едва ли навършил 20 години. Черната брада и отдавна небръснатите бузи му придаваха по-зрял изглед. На вид непознатата беше на около 30 години. Но красивото и фино лице леко се четяха следите на лишения. Бернардито бързо поведе непознатите през гъстата гора. С мъка се промъкваха те през бодливите хръсталаци. Бурята люшкаше дърветата и обливаше пътниците с студени капки. Старото си на метало Бернардито даде на жената и тръните изпокъсаха куртката му за няколко минути. Най-трудно беше на полуголия непознат, цялото облекло на когото се състоеше от черни моряшки панталони и мръсен червен пояс. Най-после пътниците излязоха на пътеката. Бернардито ги поведе към горското езеро.
Половин миля непроходим гъстелак от бамбукови стебла се изправи пред тях. Под нозете им зажвака рядка блатна кал. Вървете напред и дръжте посока към онази далечна канара. Ще вървите до пояс във вода, но в средата на блатото, ако вземете правилно посоката, ще се натъкнете на пясъчно островче. Скрийте се там и ме чакайте. Кучето ще остане с вас. Ще ви донеса храна и после ще ви отведа на безопасно място, в планината. А ако искате да се биете с вашите врагове, вземете тази пушка и нож. Полуголият мъж хвана пушката. Ще се бия до последна искрица живот, рече той решително. Доротея, познаваш ли тази пушка? Мистер Фред, когато се прехвърляше на Орион, я остави в къщичката на острова. По-рано тази пушка е принадлежала на Джакомо. Дай ми ножа, Антонио, глухо произнесе жената. При тях жива няма да се върна. Странно предположение озари Бернардито. Дали пред него не е синьора Чени? Но Антонио е близък с подвижник и любимец на Грели, а сестра му, любовница на Леопарда. Из чии ли ръце са се измъкнали тези хора? Ала нямаше време да се разсъждава и да се проверяват предположенията. Момчето беше само в празната къщичка. Непознатите пришълци от роботърговските шхуни всяка минута можеха да открият жилището на ловците. Синьор, кажете ни името си. Викна младият мъж след отдалечаващия се ловец. Ще го знаете, когато бъдете в безопасност, отговори Бернардито и бамбуковите стебла се затвориха зад него. Кучето искаше да се спусне по диремо, но той рязко го изпрати назад, като му сочеше към средата на блатото. Шестимата негри благополучно преодоляха зоната на прибоя край скалите и се измъкнаха на суша. Тези бегълци от разбитата шхуна също побързаха да се скрият в гората. Тук те се чувствуваха на сигурно място, като у дома си. И шестимата се смятаха за едни от най-добрите ловци на голямото племе от бреговете на Конго. След като навлязоха в гъстелака, войните започнаха да се въоръжават с първите попаднали им под ръка средства за самозащита, тояги, клони и остри камъни с назъбени ръбове. Те прекараха няколко часа по дърветата, като се ослушваха в шумовете на гората. Преди залез слънце тръгнаха през хръстелаците. Из гората вървяха като безмълвни черни сенки и нито една дръскотина не се появи по стройните им матово-черни тела. Гората оредя. Платото почна да се снишава, големите дървета се замениха с ниски шубраци, изпод нозете им започна да излиза блатна вода и в лъчите на промъкналото се вечерно слънце бегълците видяха непроходимите гъстелаци на бамбука. Внезапно един от негрите вдигна предупредително ръка. Той забеляза в блатото следите на двама души, минали тук не по-късно от обяд. В същата минута из гъстелаците изскочи едно грамадно сиво животно. С озъбена страшна муцуна звярат се хвърли върху чернокожите. Хвърлете оръжието! Раздаде се глас иззад храстите. Тези думи бяха произнесени на езика Киши Конго, родния език на черните войни. Чернобрадият Антонио се показа иззад гъстелака. Захвърлете тоягите, приятели, иначе този дяволски пес ще ви разкъса грокляните. Назад, Карнеро! Вървете след мен! Антонио поведе бегълците през платото към пясъчното островче. Кучето проявяваше много силно безпокойство и вървеше по петите на хората, поглеждайки жадно мяркащите му се пръсци. То се поуспокои и престана да ръмжи чак когато черните войни седнаха редом с двамата бели хора под бамбуковата колипка. Антонио и Доротея бяха успели да покрият леката си постройка с листа от огромни папрати. Щом някой от седящите се опитваше да мръдне, бдителният Карнеро заплашително ръмжеше и всички, щат не щат, трябваше да седят мирно, също като ученици, наблюдавани от сърдита класна наставница. Антонио, казваше жената на своя спътник и гласът й трепереше от вълнение, уверена съм, че не се лъжа. Това е същият оня човек. Тогава само за миг го зърнах през прозореца на каютата, но лицето му се вряза в паметта ми за цял живот. Казвам ти, Антонио, този човек е пиратът Бернардито Луис, който открадна моя Чарли. Дороти, това е невъзможно. Аз с очите си видях следи от труповете им. Не се измъчвай с напразни надежди, бедна моя сестра. Не знам кой е този островитянин с превързано око, но Бернардито загина в пещерата заедно с момченцето. Той искаше да помогне на мистер Фред, но не беше предвидил лавината и срутването. А как е попаднала в ръцете на този човек пушката на Джакомо? Когато Орион напущаше острова, мистер Фред остави в къщичката пълно снаряжение. Той си мислеше,
че може би съдбата пак ще захвърли тук някой самотен мореплавател и дори остави на масата бележка на неизвестния приятел от тримата първи жители на острова. Но защо и този човек е с превързано око? Защо се крие от капитаните на корабите? Може би той самият ще ни разкаже за това. Едно знам много добре, капитан Бернардито вече шеста година спи в гроба си. И неговия гроб аз видях със собствените си очи. Внезапно Карнеро се спусна в гъсталака. Фигурата на Бернардито, отрупана с оръжие, се появи из храстите. Предупредени от Антонио, негрите се изправиха пред непознатия господар на острова и му се поклониха. Вие говорите толкова високо, че сами издавате убежището си. Без да искам, аз подслушах вашия разговор. Господа, накарайте вашите чернокожи приятели да седнат. Такива ниски поклони се правят само на техните страшни богове, а не на един възкръснал пират. Някои мъртъвци, сеньор Антонио, се изхитрят да възкръснат дори по два пъти. Сеньора Доротея, вашите надежди не са напразни. Синът ви е жив и след един час вие ще го прегърнете. Антонио, да подкрепете сеньората, на нея и при Луша. Клетата, тя вече е в безсъзнание. Вървете напред, трябва по-скоро да се доберем до планината. Аз ще нося сестра ви. 2. Мистер Уилсън, капитанът на Глория, командуваше с пресипнал глас разтоварването. Шхуната бе хвърлила котва в залива на Корсара. Три лодки непрекъснато сновяха между брега и кораба. Вечерното слънце позлатяваше водата, вятърът стихна и само вълните на мъртвото вълнение се удряха в каменната гръд на носовете. Стана горещо. Рояци москити кацаха по лицата и ръцете на моряците. Всички негри от трюмовете на Глория бяха стоварени на брега и сечаха дървета под охраната на 20-ти моряци. Малко по-настрани работеха спасените от Доротея. Между работещите се разхождаха надзирателите, судански араби и берберийски туареги, с бичове в ръце. В големи черни котли, закачени на върлини, се вареше храната. Една лодка откара от брега на борда на Глория сухия капитан Хатчинсън, червенокосия американски ирландец Охир и още неколци на моряци от разбитата шхуна. Уилсън ги покани в каютата на своя помощник, датчани на Оге Йензен. Големи ли са повредите на Доротея? Запита капитан Уилсън своя колега. Хатчинсън въздъхна. Голяма ли е дупката на счупена бутилка? Сърдито изръмжа Охири. Отопихме печалбите си, дявол да го вземе. Какво ви хрумна да се катерите по скалите, Хатчинсън? Всички ония негри в повече, които бяхме решили да скрием от Райланд, сега са на дъното. А и тази французойка, която избяга. За нея можеше да се вземат добри пари. Не си струва да се карате, джентълмени, помирително каза Уилсън. Французойката няма къде да ни избяга от това островче, ако само не е потънала. Преброихте ли негрите на брега, мистер Охири? От двете шхуни стоварихме 120 мъже, 300 жени и около 100 деца. Оцелелият дребосък не съм броил, не останаха много. Хатчинсън удави онези деца в трюма като палета, а на това отгоре още 70 майки и толкова мъже. Около 150 парчета потънаха, а може и да са избягали. Отвратително. Е, брате, в нашата работа, някъде ще спечелиш, някъде ще загубиш. Неприятно е само, че удавихме негрите на мистер Райланд, онези, които бяха изпратени тук за островната плантация, а нашите 200 останаха при Карачиола в Капщат. Сега с Доротея се свърши, а моята Глория ще поправяме цял месец. Дано в това време Карачиола не отплава с негрите за Америка. Виж, тогава ще плачат нашите парички за всички онези чернокожи, които имахме в повече. Какво е вашето мнение, мистер Охири? Без нас той никъде няма да отиде. Закупен е голям товар за островната плантация. Няма да зареже той всичко в Капщатя. Ще не ще, трябва да чака да се върнем ние с корабите от острова или да дойде тука след нас. В Капщат собствениците на диамантените мини даваха по 30 фунта за парче. Всички излишни чернокожи трябваше да продадем там, на място, и веднага да си поделим парите. Нямаше защо да слушаме Карачиола. В Америка, казва, ще ги продадем двойно. Ето, продадохме ги на рибите. Мистер Уилсън кимна ядосано към лъскавата вода на залива. Изпратихте ли потеря за бегълците? Запита Охири, като помълча малко. Да. По обяд шестима души с боцмана Браун отидоха в гората на лов. До довечера ще изловят всички. Съмнявам се. Възрази Охири. Нищо не ще може да ги изкара от гъсталаците.
Островът е доста голям и ще успеят да се скрият и да си намерят храна. Мисля, че утре ще трябва да организираме хайка от целия екипаж. Ще се наложи да претършуваме целия остров. Трябва да заловим и французите. Колко е неприятно, че избягаха. Видяхте ли ги, Уилсън? Не, аз едва тук разбрах, че на вашия борт е имало 2000 бели от загиналата експедиция на Свети Антуан. Защо не ги показахте на Карачиола в Капщат, мистер Охири? Разбирате ли, Уилсън, самият аз ги открих едва по пътя от Капщат за насам. Спомняте ли си как товарехме в Зайра? Нощ, суматоха. Доротея прие около 200 мъже за острова и всички жени с дребосъка. Тези двама при товаренето се били мушнали между чернокожите. През цялото време са се криели в трюма сред най-гъстата тълпа. В Капщат ние не престояхме и едно денонощие, а по пътя за насам, когато моряците започнаха да закачат черните красавици, измъкнаха на палубата французойката. Тогава и нейният спътник се показа. До тогава и двамата умотавали лицата си с парцали. Оказа се, че са попаднали в плен у негрите и са прекарали 4 години сред племената на Конго. Заедно с негрите и те попаднаха в наши ръце. Тя се нарече Марта Сабо, а той, Франсуа, пише. Този Франсуа, пише и шестима здрави негри аз накарах да работят горе. Той е ловък моряк, знае всички онези неразбираеми негърски езици и научи негрите да работят с платната. Ние нямахме достатъчно моряци. А жената бях решил да запазя за себе си. Тя е била милосърдна сестра в болничната каюта на Свети Антуан. Красива особа, но... С характер, проклетница... В коя и да е част на света биха се намерили купувачи за нея. Надявах се да взема за нея добри пари. Кятчин са наразвали всичко с тази авария. Ами тези ваши моряци негри. Напуснаха ли ви, мистер Охири? Да, напуснаха ме, дявол да го вземе. Заедно с французите. Кятчин сън стреля, ама струва ми се, че не ги улучи. Тази несполука на мистер Хятчинсън навярно ще трябва да коригираме, след като ги заловим, рече замислено Уилсън с пресипналия си глас. Мистер Айланд не обича излишни свидетели. Ако са живи и двамата, французинът ще бъде полезен в плантацията като преводач. Трудно ще избяга от тук. Е, а пък ако свърне насам някой чужд кораб, тогава този мосю Франсуа. Ще си получи порцията. Обаче за това трябва най-първо да го върнем. Оге Янзен потъна в своите спомени. Припомни си една не много отдавнашна пролет, пътуването към Атина, прикритото заливче, шхуната на Каридас и лодката с малкия син на онзи човек, чийто гроб се намира на този остров. Той, Оге Янзен, стреля от лодката по онези хора, защото така му беше заповядал Карачиола. Някой извика по лодката. После се появи лейтенант Уенд с гемията. Неуспешно излезе всичко тогава. В каютата се втурна боцманът на Доротея. Заловили бегълците, Браун? Подигравателно запита Охири. Още не, пробуча боцманът със смирен тон. Но в гората намерих една каштурка. По всичко се вижда, че обитателите й са я напуснали само преди няколко часа. Докато оглеждахме къщичката, в двора се втурна едно черно куче с парче връв на шията. Ние го заловихме и доведохме с нас. Значи, островчето е обитаемо, джентълмени? С недоумение запита Охири. Янзен излезе на палубата. Ненадейно всички, които бяха в каютата, дочуха от палубата радостен кучила и възгласите на Янзен. Нерон, Нерон! Черното куче на неизвестните островитяни скимтеше и се умилкваше около датчанина. Та това е нашият стар Нерон, кучето от Орион. То се загуби тогава при разкопаването. Нерон, кучи сине, значи, ти си станал островитянин? И зверовете не са те изяли? Мистер Хятчинсън и мистер Охири, каза Браун, мисля, че тази напусната каштурка ще ви хареса за жилище. Нагория ще бъде твърде тясно за всички ни. В пълна тишина, под потръпващите звезди се изкачваха нагоре по клисурата групичката пътници. Пред тях тичаше кучето. Подире му вървеше Антони Учени, опипвайки пътя стояга. Капитан Бернардито носеше безчувствената жена на ръце. Шестимата голи негри завършваха шествието. Добре сте запомнили този път по клисурата, Антонио, подхвърли Бернардито. Как не, сеньор? Ние с мистер Фред всеки ден минавахме по тази пътека при разкопаването на вашата пещера. Като че ли всичко това беше вчера, а ето минаха вече почти 6 години. Кажете ми, сеньор, Чарли помни ли още майка си? Антонио, той забрави миналото. Детето не помни баща си.
а известна смътна представа за майката аз създадох отново в детския му ум. Запазих в неговата памет образа на дойката Доротея и научих момченцето да го свързва с понятието мама. Аз отдавна бях намислил да върна момченцето на неговата майка, ако само се измъкнех от тук жив. Но при едно условие, да не се открива нагре ли тайната на спасяването на детенцето. Това момче ми е изпратено от самата съдба, за да завърша една отдавна набелязана цел. Майката няма да бъде пречка за мен, ако тя не открие на леопарда тайната ми. Те започнаха да се изкачват мълчаливо по каменливата горска пътечка. Ниско над клисурата висеше нащърбеният месец. Скоро гората свърши. Отдясно тъмнееше планинска ливада, обрасла с висока трева. Далече долу, отразявайки се във водите на залива, блестяха светлините на Глория. Бернардито седна с товара си на ствола на повелено дърво. Главата на жената лежеше на рамото му. Гребнете вода от извора, трябва да свестим сестра ви. Тя е съвсем без сили. Колко тежък, продължителен припадък. Доротея отвори очи, видя звездите, мрака и приведените над нея глави на Антонио и Бернардито. Щом съзнанието й се възвърна, тя се вкопчи в ръцете, които я подкрепяха. От устните й започнаха да се ронят несвързани думи, глухи като стон. Къде ме доведохте? Вие пак ме лъжете. Него го няма. Кажете ми истината, живо ли е моето момченце? Къде е Чарли? Бернардито отново вдигна жената. Сега тя се блъскаше и трепереше в ръцете му. Успокойте се, сеньора Доротея. Вълнението на жената смути Бернардито. Дори най-близките приятели сега не биха узнали гласа на своя суров капитан. Още няколко минути и ще видите своето момченце, пораснало и здраво. Едно малко пътешествие под земята, ще бъде му дома. Вашето момче ми стана като собствен син. Аз никога не съм имал деца, сеньора. Крачещият напред Антонио рязко спря. Стойте! Възкликна той. Дороти, сеньор капитанът не знае, че той има син. От изненада Бернардито се препъна и едва не изпусна своя товар. За какво говори брат ви, сеньора? Какво означават думите ви, Антонио? Капитане, може би аз напразно заговорих за това в една такава минута, но на мене много добре ми е известно, че в Пирея живее вашата майка, сеньора Естрела Луис, с своя внук Диего Луис Елгора. Той сега е на 10 години. Родил се е в Пирея през есента на 1768 година. Майка му. Виж ти, неприятност. Паметта ми изневерява. Едно такова звучно гръцко име. Казваше се. Зое. Подсказа му Бернардито. Да, да, Зое. Тя не е вече жива, капитане. Спи в гръцките гробища на Атина. Зое е умряла при раждането на вашия син, малкия Диего, когато вие сте били вече на този остров. На Доня Естрела отдавна са разказали за вашата гибел, но тя не вярва, очаква ви и разказва на малкия Диего за вашите стари подвизи. Всичко това аз научих в Ливорно през лятото на 74-та година. Запомних дори адреса на синьора Естрела, Пирея, Атинския път, предградието, къщата на търговеца Каридас. Търговецът Каридас ли? Георги? Моят марсов моряк от Перла? Някога аз му подарих моята стара шхуна Лъчезарна. Дали не е същият онзи Каридас? Капитане, всичко, което сега ви разказах, аз чух в Ливорно от юнгата на шхуната Лъчезарна Томас Бингъл. Това момче е приятел на вашия малък син. Доня Естрела разказвала на двете момчета за капитан Бернардито. Диего Луис Елгора. Бавно произнесе старият корсар, вслушвайки се в тези думи. Синът на моята Зое. С нея се разделихме през декември 1767 година. О, небе! Ти си по-щедро с милости, отколкото можех да очаквам. С какви планини от съкровища трябва да ти се отплатя за тази новина, момко? Не бойте се, сеньора, това не е пропаст, а само вход в една скрита пещера. Дръжте се за врата ми, аз ще ви пренеса по коритото на един подземен ручей. Тук е тъмно като в гробница, но по-нататък зад завоя гори факел. Гласът на Бернардито вече кънтеше под сводовете на тунела. Един след друг негрите боязливо навлизаха в черната паст на подземието. Корабен фенер осветяваше сводовете на скривалището. Дълбоко безмълвие цареше в подземните коридори и тунела. Само потокът слабо ромолеше на дъното. Дупката в стената, някога пробита от капитан Бернардито, беше закрита отвътре с вълча кожа. Момчето се ослушваше в звънката тишина, която цареше в подземието. В скривалището беше светло и топло.
Бернардита отдавна беше приготвил това тайно убежище в случай, че внезапно пристигнат враговете. Стените и подът на пещерата постлаха с кожи. В един ъгъл имаше купчина одеяла. В огнището, направено от камъни, тлееха дървени въглища и едва забележимият пушек навлизаше в тунела и подземните ходове. В друг ъгъл беше струпан запас от дървени въглища и суха като барут вършина. Над огъня кипеше в котлена стойка от сушени ароматни трави. Тази напитка заменяше на островитяните кафето и чая. Припасите бяха поместени в ниши, издълбани в плочестата леска. Тук се намираше и оръжието, пренесено от къщичката. Днес самотата особено тежеше на момченцето. Не му беше леко да лежи тук, връз кожата, самичко, когато на острова стават такива важни работи. Момченцето стана от леглото си, приближи се до дупката и отмахна края на завесата. Светлината падна върху противоположната стена и озариданото на тунела. Последните летни месеци бяха горещи, малко дъждове паднаха. Ручеят в тунела почти пресъхна и целият подземен път до скривалището сега не беше труден. В далечината се зачу шум, след това човешки гласове, изменени от ехото. Една дълга сянка се метна по дъното на тунела и по познатото ръмжене момчето различи своето куче. Иззад завоя се мярна червеникав от блясък и гласовете приближиха. Най-после в тунела се показаха хора. Колко много бяха те? Чернобрат мъж, гол до пояс, носеше факел. Той закриваше високата фигура на Чичо Тоби, който носеше на ръце някакво тяло, завито в старото на метало. Отзад един след друг се промъкваха голи хора, черни като въглен. Момчето отмахна вълчата кожа и бързо спусна през дупката леката бамбукова стълбичка. С два скока Карнеро се озова в скривалището, завъртя се около момчето, като скимтеше и се мъчеше да го лизне по лицето. Но на момчето сега не му беше до остра ухия. Когато напускаше скривалището, за да отиде при спасените, Чичо Тоби му каза със странен глас съвсем странни неща. Той беше отмахнал от челото на момченцето една кадрица и поглеждайки го в очите, беше запитал. Синко, искаш ли да напуснеш този остров и да видиш големи градове и далечни страни? Искам да ги видя заедно с тебе, Чичо Тоби. Нали няма да ме дадеш на ония чужди хора, които дойдоха с корабите? Не говори глупости, мой сеньорито. По-леко ще ми бъде да загубя второто си око, отколкото да се лиша от тебе. Но кажи ми, ако твоята майка изпрати да те вземат, би ли се зарадвал? Мама ли? Значи, тя е изпратила кораби? О, Чичо Тоби, искам по-скоро да я видя. И ние винаги ще бъдем заедно, с мама и с тебе. Нали, Чичо Тоби? Бернардито беше притиснал силно момчето към гърдите си. Остани със здраве, мой сеньорито, дръж стълбата готова и ме чакай. Аз ще дойда, но не сам, и ще ти донеса голяма радост. С тия думи Чичо Тоби беше заминал. А ето че сега Карнеро пречеше на момчето да се приготви за важната среща. Внезапно детето трепна. Само няколко думи долетяха от тунела, но една от тях предизвика смут дълбоко в детското му сърчице. Произнесе я Чичо Тоби. Това беше име, вече полузабравено. Дороти, ние ще постоим тук. Качете си при него, той ви чака. Момчето стоеше насред пещерата. Беше облечено с бяло палтенце от кози кожи и къси панталони. Тъмните му кадрици се спущаха до раменете, загорелите страни бяха порозовели от вълнение. Изведнъж вълчата кожа над входа рязко отлетя настрана. Една жена с пламтящи очи падна до него на колене. Топли длани стиснаха лицето на момчето. То усети докосването на горещи, мокри страни, облени в сълзи. Като освободи ръката си, момчето смутено и неловко докосна меките коси на жената, поотдръпна се от разплаканото лице и вглеждайки се дълбоко в тия родни, безумно щастливи очи, за първи път в живота си с задъхващ шепот произнесе. Мамо! Три. На другия ден призори Бернардито, Антонио и най-възрастният от бегълците негри, чернокожият изполин Горо, предпазливо се промъкнаха до брега на залива. Непроходимият гъсталак ги прикриваше от пазачите на работърговците. Пред очите на съгледвачите се откри твърде непривлекателно зрелище на робски лагер. Сред храстите и ниските дръвчета, които достигаха до самия бряг на залива, беше разчистена една голяма площадка. Около 200 жени правеха стобор от колове и върлини с обгорени, заострени върхове. На двата противоположни ъгъла на тази площадка се извишаваха грозни постройки върху дълги стълбове. Това бяха наблюдателни кули за пазачите, първите образци на европейската архитектура, издигнати от колонизаторите на новата земя. Пазачите,
по двама на всяка кола, се бяха разположили под палмовите листа на навесите и бяха облегнали върху плетените перила дългите цеви на пушките си. Първите фортпостове на цивилизацията в острова на Райланд бяха създадени. До двукрилата врата вече имаше будка, изплетена от пръчки и клони, която наподобяваше висока кошница. В нея се бяха вмъкнали още двама въоръжени моряци. Стоборът около лагера още не беше завършен и 20-ина моряци бяха обкръжили площадката да не би на някой от негрите да хрумне да си търси на острова друг подслон. В ограденото пространство бързо растяха 5 големи колиби. На дълга върлина висяха над разпален огън опушени чугунени котли. Няколко черни жени готвеха храната под надзора на корабния готвач на Доротея, който явно се стесняваше от подобни задължения. Малко по-далеч, по левия бряг на залива, постоянно се мяркаха върховете на падащи дървета. Тук също разчистваха място за постройките и нивите на бъдещата плантация. Притаили се в короната на едно високо дърво, съгледвачите видяха как мистър Хатчинсън поведе голяма група роби към мястото, където се бе разбил неговият кораб, за да спасява останките от товара. На края на гората отряд негри режеше стрелни трупи. Слънцето безпощадно обгаряше лъсналите от пот черни гърбове на резачите. Едни стояха на възвишението, направено от дървета, а други – долу на земята. Отмерено се привеждаха телата. Нагоре-надолу, нагоре-надолу сновяха трионите, захапвайки с стоманените си зъби дебелите дънери. Вече две големи редици от току-що нарязани дъски лежаха от двете страни на издигнатата площадка. Двама надзиратели с дълги бичове се разхождаха между редиците. Един от горните резачи, широкоплещест негър, изморено се изправи и изтри стичащата се от лицето му пот. Надзирателят Орикон, бившият жрец, викна нещо на роба, но той не обърна внимание на това, приближи се до края на площадката, загреба с един череп вода от дървената бъчвичка и отпи няколко глътки. Орикон шибна негъра с бича по гърба, той изгуби равновесие и падна от площадката. Обхванат от гняв, негърът скочи и запрати черепа в лицето на надзирателя. Към мястото на сбиването изтича бял моряк. Негърът прескочи през купа стърготини и се втурна към близкия гъстелак. Екна изстрел, куршумът улучи беглеца в крака, но той, накуцвайки, продължаваше да тича. Орикон с разсечена вежда догони с няколко скока ранения и със свистящ удар на бича го повали. Моряците повлякоха нещастника към лагера. Не минаха и 5 минути и тялото на резача увисна наклона на едно високо дърво. Под нозете на обесения пламна вършина, обгаряйки сгърчените му пети. След това моряците се разотидоха по местата си с равнодушни лица. Атрионите продължаваха да се движат нагоре-надолу, нагоре-надолу, сякаш нищо не се беше случило. Притаилият се на дървото Антонио едва не заплака от ненавист и отвращение. Преди да настъпи вечерта, работърговците събраха на едно място всички роби от площадката на бъдещата плантация и тия, които участваха при разтоварването на стоките на Доротея. С ритници и удари с бичове, споменавайки сатаната и всички свети угодници, моряците строиха негрите в една обща колона и три пъти преброиха тези 5-6 дозини изплашени голи хора. Явно моряците бяха скарани с аритметиката. Започна да се мръква. По върховете на мачтите на Глория запалиха фенери. Плющейки с бичовете, работърговците вкараха робите за доградата. Като изядоха отвратителното ечемичено върво без лъжици и чини, полуголите хора се натъркаляха под редките навези. Скоро детският плач и вайканията на майките започнаха да стихват. Бернард и той двамата му спътници слязоха от дървото и предпазливо тръгнаха обратно. Внезапно на горската пътека, която водеше към жилището на островитяните, се дочуха гласове. Съгледвачите замряха в гъстелака. Антонио разпозна Охири и Ензен и Хатчинсън. Те отиваха с няколко моряка към къщурката, като разговаряха високо помежду си. «Къде са седянали тези островитяни?» казваше Охири. «Втори ден вече как се крият от нас? Ако се съди по домакинските съдове и броя на добитъка, тука са живели няколко души. Навярно са останки от екипаж на някакъв кораб. Не ми се харесва тяхното поведение, дявол да ги вземе». «Какво предлагате?» запитах Хатчинсън. 10 ловни групи да претършуват тази нощ всяко храстче на острова. Вие, Йензен, с вашите хора ще претърсите клисурата. Кучето на островитяните ще ви помогне. Гласовете на работърговците стихнаха.
Бернард и той спътниците му още няколко минути се промъкваха много предпазливо след тях, но онези се приближиха до каштурката и нахълтаха шумно в нея. Съгледвачите свърнаха в горския гъстак. «Нашият Нерон днес може да ни окаже лоша услуга», проговори Бернардито. «Глупаво куче, вчера избяга от Чарли и ето че е попаднало в ръцете на тази горила Йензен. Разкажете ми, Антонио, кой е този датчанин? Видях го още на лодката от Орион. Вързане в езика, ама и умруците му, същински топовни гюлета. 10 моряка, начало с Оге Йензен, се изкачваха нагоре по клисурата. Йензен държеше вързан черния пес и тихичко разговаряше с него като с стар добър познат. Води ни, Нерон, води. На Орион ти беше много крадлив, приятелю мой, и измъкваше от моряците сирене. О, аз познавам това място. Някъде насам се намира един гроб. Какво си мърморите там, Йензен? Недоволно запита един от моряците. За какъв гроб споменавате? Казвам, тука наблизо е гробът на едноокия Бернардито. Какво? Стойте, момчета! Ако вие, мистър Йензен, имате желание да си чупите врата, тогава пълзете след това проклето черно куче, ала аз не съм луд нощем да отивам при гроба на Бернардито. Мъртвите не мъстят, успокоително каза Йензен. Духът на Бернардито няма да търпи нощни гости. Гледайте, Йензен, кучето се зъби. То се хили. Гръмда ме удари, ако не се хили. Да се проваля на място, ако не го е изпратил при нас мъртвия Бернардито. Виждате ли какво е черно? Кълна се в ругата на сатаната, това е таласъм. Зарежете кучето, Йензен, нека върви по дяволите. Я да обърнем кормилото, докато не е късно, да не затракат нашите кокали по дъното на тази урва. Иззад хребета се показа червеният сърп на месеца. Мислите на Йензен мудно се въртяха в мозъка му. На него също не се харесваше много пътят, по който черното куче поведе групата. Гробът на Бернардито вдъхваше страх и в неговата суеверна душа. Та нали само преди 4 години, той, Йензен, се беше прицелвал в момчето седнало на кърмата на лодката. Дали пък да се върнат на осветената глория, да пропъдят страха с глътка ром? Но къде така се дърпа кучето? Скимти и се тегли нагоре, откъдето по камъните струи ручейче към дъното на клисурата. Тъкмо на време, да се освежат с глътка студена вода. Къде беше наистина този проклет гроб? В такъв мрак нищо не може да се види. Тихо! Произнесе шепнешком друг моряк. Дочу ми се кучешки лай. Жени сте вие, а не моряци. Баз държа, че черното куче ни доведе тука не тако така. Подяволите вашите страхове. Тук се крие някой. Това са или негрите, или островитяните. Йензен се колебаеше. Желанието да отведе в лагера бегълците се бореше в него с нечистата му съвест. Накрай той надви страха. Останете на мястото си, пригответе оръжието. Ти, дългия Енди, ще дойдеш с мен, каза той на смелия моряк. Да видим на къде се тегли така песът. Кучето за малко не изтръгна ремъка из чугунения юмрук на Оге, устремявайки се нагоре по склона. Йензен размота веришката на своята гиричка и приготви пищова. Около 100 ярда Оге и морякът вървяха по коритото на ручея. Ето най-после някаква издатина на скала. От тук ручеят се хвърля надолу. Ето и края на издатината. Кучето още по-силно задърпа ремъка, като се насочваше под ниско надвисналия камък, изпод който изтичаше ручейчето. Навярно бегълците са се криели върху тази издатина, прошепна дългия Енди. Месецът вече изгуби червения си отблясък и озаряваше всичко наоколо с мъртвешко сияние. Йензен разпозна зловещото място. Ето вляво се издига скалата, на която виконтът някога заповяда да издълбаят надгробния надпис. В подножието на тази скала е издигнат надгробният насип. Енди, ние сме дошли при гроба на Бернардито. Решителният Енди спря замислен. Черното куче продължаваше да се завира под камъка. Дали пък тук няма някаква пещера? Трябва да извикаме другите, Оге. В този миг нещо голямо, бързо като нощна птица изскочи изпод надвисналия камък. От изненада Йензен седна насред плочата и изпусна ремъка от ръката си. Черното куче се шмугна под камъка. Дългият Енди стоеше на края на издатината и сивата сянка се хвърли право върху него. Той нададе вики и изчезна от края на плочата. Ужасен, Йензен погледна надолу. Оттам долиташе хриплив лай. На 2-3 ярда дълбочина се чернееше тялото на Енди. Някакъв грамаден черен звяр го разкъсваше. Прехвърляйки пистолета в дясната си ръка, Йензен се озърна към гроба й.
Замря. При светлината на нащърбената луна той видя един бял призрак, който пристъпваше бавно с протегната напред ръка. Дъкчанинът направи крачка назад, стъпи на криво и като размаха непохватно ръце, полетя от стръмнината право върху валчестите камъни. Янзен още дишаше, когато няколко ръце го вдигнаха от камъните. Гръбначният му стълб беше пречупен и главата му разбита. Бернардито заповяда да го отнесат в тунела. Когато се свести, дъкчанинът видя тъмния свод на една каменна гробница, озарена от погребален факел. На фона на сивата стена той различи неподвижната фигура в бяло. Право в очите на Янзен се бе втренчило злобно плъмтящото око на мъртвия Бернардито. Янзен застена и се размърда, като искаше да отмахне от себе си видението, но един металически глас, звънко проехтял под сводовете, запита. Оге Янзен, защо наруши моя покой? С пресъхнали устни Янзен прошепна. За всичко е виновен Карачиола. Той ме накара да стрелям по твоя син, Бернардито. Ох, умирам. Не идвай, не се приближавай към мен. Призракът до стената трепна, гласът му пресекна и захриптя. Вие с Карачиола сте убили моя син. Не, призрако, мисля, че остана жив. А ето аз умирам. Духът ти може да се успокои. Върви си, махни се от мен. Къде се случи това? Къде дебнахте моя син, проклетници? В Пирея, ох, в малкия залив. Казвам ти, Карачиола е виновен. Умри, дете убиецо. Извика страшно призракът, откъсвайки се от стената. Дъкчанинът потрепера и затихна. Бернардито дълго време още разтърсва безжизнените му рамене, но дори великият инквизитор Торкемада нищичко не би могъл да изтръгне от Янзен. Роботърговецът беше мъртъв. В това време Горус четиримата бойци и страшният Карнеро, подобен на злобен демон, заобиколиха безшумно от към тила площадката на дъното на клисурата, където се бяха притаили в очакване останалите участници в потерята. Нападението беше внезапно и стремително. Ножовете на чернокожите отмъстители и зъбите на Карнеро довършиха отряда, без дори да смутят тишината на клисурата. Бернардито, който вече бе свалил от раменете си савана, намери на площадката 9 нахвърлени тела. Той заповяда да присъединят към тях телата на Янзен и дългия Енди и да пренесат всички трупове до подножието на скалата с надгробния надпис. Тук, при собствения си надгробен камък, Бернардито започна да нарежда с помощта на черния ловец Нгуру един на 10-те мъртъвци около надгробната плоча. След като огледа площадката с надгробния насип и живописните пози на неподвижните гости, Бернардито тихо отведе черните бойци под сводовете на подземното си убежище. 4. Още не беше се разсъмнало и робите в лагера лежаха, потънали в тежък сън, когато две тъмни сенки се спуснаха от дървото край строителната площадка на левия бряг. Изпочупен хръстелак и изкоренени панове, откъснати лиани и купища клони отрупваха цялото пространство на изсечената гора. По полегатия каменист склон се извишаваха купища пръст и камъни. Предишния ден тук бяха започнали да изравняват земята за сградата на главния дом на плантацията. Едната от черните сенки, промъквайки се на площадката, бързо се шмугна под купчи на изсечени клони. Вторият човек огледа мястото, където се беше скрил храбрецът, подреди над него клоните и прошепна на езика Киши Конго. Бъди предпазлив и не мърдай, топи. Ако те забележат, всичко ще пропадне. Върви си, Масанто, ще бъда тих като риба, изшумоля отговори спод клоните. Антонио Чени безшумно напусна площадката и се покатери на едно от най-близките дървета. Тук той се скри между гъстия листок и замря неподвижно във въздушното си скривалище, извишаващо се на 12 ярда над земята. В това време в лагера вече пламваха огньовете под котлите, заплющяха кожените бичове и двете лодки от Глория стовариха на брега нова смяна пазачи, а също така и ръководителите на работите през деня. Скоро двукрилата врата се разтвори и пропусна цялото население на краала вън от оградата. Охраната отведе 60-70 измъчени роби на строителната площадка на левия бряг. Робите грабнаха тернокопи, брадви и лопати, а пазачите с пушки и пищови седнаха повстрани върху трупи и изгрялото слънце обжари спалещите си лъчи голите гърбове на клетниците и широкополите шапки на господарите. Две млади стройни жени, които събираха клони, довлякоха товарите си до голямата камара, където се беше притаил топи. Върху себе си те нямаха никакво друго облекло освен една кърпа на бедрата и гердан от коралови маниста.
въжето от товара беше оставило дълбока следа по голите им рамене. По-младата уморено приседна на донесения товар. Гава, тихо, аз съм, Топи, прошепна изпод клоните глас, добре познат на младото момиче. Тя се наведе и видя под камарата клони лицето на своя жених. Не се бой, Гава, и прикрий ме с клончета. Къде е надзирателят? Гава бързо развърза своя товар и започна да разхвърля нови клонки върху камарата, като се стараеше да не обърне върху себе си вниманието на надзирателя. Ти си луд, Топи. Прошепна тя изплашено. Защо си пропълзял тук? Орикон жив ще те удере. Къде е майним Фумо? С вас ли е синът на вожда на племето Баконго? Тук е, Топи. И него го накараха да се чедърва. Гава, нека майним Фумо да дойде предпазливо насам. През нощта ние се готвим да нападнем лагера и кораба. Трябва да се предупредят всички бойци. Ти, Гава, кажи само на сигурните жени, бъди предпазлива, за да не подушат нищо надзирателят и доносниците. Пазете се от Орикон и от неговите змиичета. Двете жени бързо се отдалечиха. Един час по-късно към същата камара довлече връзка клон и висок, мускулест африканец. Той се заседя за малко време около камарата, изправи се и като стрел на минаващия надзирател с проницателен поглед, отново отиде на края на площадката, където с всеки изминат час дърветата и храстите оредяваха. Около 2 часа преди залез слънце към брега на залива се приближи отряд моряци. Той се връщаше от претърсването на гората. Начело на отряда крачеше мистър Руин Сайрас Охири. Мнозина негри зарязаха работата, гледайки с тревога приближаващите се бели. Бичовете на надзирателите заплющяха още по-често, на площадката се вдигна врява и глъч. Умирете тоя черен добитък. Никна Охири. Той се приближи до изкопа за сградата, където негрите изриваха камъни и разчистваха пръста. Тук се разпореждаше старшият корабен дърводелец на Доротея, който обичаше да се хвали с опита си да управлява роби в американските плантации. Защо работата върви така бавно, Търлей? Недоволно го запита Охири. Вашите негри са глупави, лениви и изнежени. Вие сте ги разпуснали, мистер Охири, беше отговорът. Защото не умеете да учите негрите. Закрещя Охири. Той грабна бича от надзирателя и скочи в изкупа. Търнокопите и лопатите се замяркаха по-бързо. Кой от тях днес е мързелувал, Търлей? И без да бърза, с зловещо лице, той се приближи до веригата мъже, пръсната по дължината на изкупа. Ей онзи, бързо посочи Търлей първия попаднал му пред очите клетник. Той смяташе за излишно да се мъчи да разпознава чернокожите, всички му се струваха, че имат едно и също лице. Охири шибна с къмшика негъра по гърба. Ударът, както се изразяваха работърговците, беше направен с изтегляне. Мигновено върху черната кожа набъбна червена бръзда, робът се приведе още по-ниско и продължи усърдно да работи с лоста. Това го спаси. Изморен от скитането из гората на острова Охири захвърли къмшика, като пощади покорния роб. Той не знаеше, че младият вожд на Баконго днес беше заповядал на мъжете от племето си да бъдат търпеливи. До вечерта. Освен това мистер Охири днес беше в добродушно настроение. Наистина бегълците още не бяха заловени, но моряците вече бяха претършували половината от острова и намериха много следи от островитяните. Стара, порутена колиба на 1 миля от езерото пътека в бамбуковите гъсталаци, пепел от ловджийски огън край ручея. Групата на Йензен още не се беше върнала. Може би тя вече води изловените бегълци и жителите на острова, но главната причина за добродушието му беше друга. Ровейки небрежно пясъка край ручея, Охири откри по космите на ръката си мъничко, но доста тежко жълто зрънце, на острова имаше злато и. За сега само той, мистер Руин Сайрас Охири, знаеше това. Роботърговецът плесна с ръце. Орикон вече тичаше към него през площадката като куче, което е познало господаря си. Кажи на тези говеда, Орикон, че трябва да се стараят. Тук ще стане плантация. Те ще се научат да работят, да обработват земята. Ако работят усърдно, ще им дам богата храна. Те трябва да ценят доброто държане към тях. Аз никога не изтезавам токутай. Наказвам само бегълците и мързеливците. А на добрите негри ще дам тютюн за дъвчене. Кой иска тютюн? Охири бръкна в джоба си и извади наченът пакет с черен ефтин тютюн, който беше любима дъвка на моряците през часовете на дежурство. Няколко черни ръце плахо се протегнаха за тютюна. Доверчиви като мънички деца.
помисли си горестно Антонио, следайки отвратителната сцена. А, не, така няма да ви дам тютюна. Ето вижте, оставям този пакет на земята. Тук вие трябва да изкопаете изкоп за сградата. Сега сте тъкмо две групи. Пакетът слагам на средата. Дълбайте, копайте. Който пръв прокопае канавка до това място и успее да достигне пакета с ръка, той ще го получи. Разбрахте ли, черни мутри? Антонио с болка наблюдаваше как възрастни, силни мъже се втурнаха в изкопа. Нито един бич не изплющява въздуха. Каменистият склон се топеше като снежна буца под пролетно слънце. Измъчените роби дишаха тежко, хрипливо. Накрая една черна рука грабна желания пакет. Обезсиленият негър, щастливият притежател на съкровището, излезе, олюлявайки се, от изкопа и като откъсна едно парче от черния тютюн, мушна го под бузата си. В същия миг двама яки надзиратели туареги затулиха щастливеца от погледите на охири и търлеи. Третият надзирател с ритник повали негъра на земята и замахна стоягата. Пакетът падна от ръката на негъра, надзирателите си го поделиха в една секунда и се пръснаха, като енергично движеха железните си челюсти. Ето, търлей, научете се как трябва да се работи с калпавите негри, самодоволно говореше Охири, застанал насред опустелия изкуп. Вие щяхте да изгубите 3 дни и да пребиете до смърт не по-малко от половин дозина чернокожи, а пък те струват пари, друже мой. Учете се от мен, търлей, и вие никога няма да изпуснете юздите на негрите. С всяко животно, щом то ти принадлежи, трябва да се държиш умело. А, виж, с бегълците ще разговарям по друг начин. Това ще видите, като се завърне групата на Йензен с заловените. Ето и Хятчинсън се връща. Какви са вашите успехи, мистър Хятчинсън? Това днес ли е свършено? Възкликна Хятчинсън, приближавайки се към готовия изкуп. За един ден. Удивително, мистър Охири. Нашите успехи за сега трябва да ни карат да искаме нещо по-добро. Претърсихме десния бряг на ручея. Има пътеки, не е зле през нощта да поставим засади. Какво е направил Йензен? Мисля, че е обградил дивеча в клисурата. Те имат най-дългия маршрут. Едва ли ще успеят да се върнат днес. Ама чуйте, Охири, вие бяхте обещали да устроите едно малко развлечение за моряците. Време е момчетата да се освежат, добре да си пинат, да полудуват и да се поразвлекат с африканските госпожички. Може, нека да се повеселят днес на Глория. А ние с вас ще си устроим един мъничък пикник в нашата къщурка. Там сред тия негритянки има една гава. Днеска съм в доста добро настроение, Хятчинсън. 5. Върху черната вода на залива трептяха отраженията на светлините, строящи от илюминаторите на Глория. Палубата изглеждаше пуста, но край четирите оръдия се бяха свили топчиите и пушеха в мрака с лулите си. Двама дежурни моряци и капитан Уилсън се разхождаха по капитанския мостик. Боцманът обходи караулните постове на кораба. От кубрика вече долитаха провиквания и тропот от моряшки ботуши. Бреговите постове бяха възложени на Браун, боцмана на Доротея. Четирима моряци охраняваха входа за лагера. На всяка куличка стояха по двама стрелци и още двама бели пазачи се намираха отвътре на оградата. Патрул от трима моряци обхождаше всеки половин час цялата територия, като вървеше по просеката край стобора. Втората смяна на охраната спеше в голямата колиба. Пред входа на тази колиба гореше огън и седеше боцманът Браун. Още не беше се мръкнало, когато крайбрежните храсти лекичко се разклатиха. Бернардито, Антонио и двама негри предпазливо надзърнаха през шубраците. Антонио, ти с Гано и Нори трябва да нападнеш колибата с дежурните. Карнеро вече ви слуша, вземете го със себе си. Гуру, Топи и останалите двама трябва с стрелите си да свалят наблюдателите от куличките. Успяха ли негрите да пренесат оръжие в лагера? Да, при бъркотията в изкопа надзирателите не видяха, че част от хората взеха с себе си лопатите и търнокопите. Останалите взеха камъни и корабни гвозди. Около 40 души са въоръжени по този начин. Жените чистят рибата с ножове. Те ще ги подхвърлят на бойците. На фона на потъмнялото небе фенерите по мачтите на Глория изглеждаха като големи ниски звезди. Пламъците на огньовете ярко светеха в лагера и в нощната тишина гръмко се разнасяше съскането и пукането на суровите цепеници. От кораба долитаха пиянски песни и подвиквания. Скоро от борда се откъснаха две лодки и се насочиха към брега. Тръгнаха на поход за рубини.
В лодките има около една дузина мъже, прошепна Антонио. Всичко върви тъй, както вие предвидихте, капитане. Сега ще се развеселят. Процеди през зъби корсарят. Ловците се промъкваха през гората към лагера. До най-близката количка оставаха 50-ина ярда. Гуру, Топи и другите двама негри с изопнати лъкове залазиха към своите постове. Бернарди, той и Антонио започнаха да обхождат лагера от към тила. Вижте, капитане, патрулът тръгна на обиколка. С него именно ще започнем, отвърна Бернарди, той и изтри с полите на дрехата своята дълга шпага. Трябва така да ги изловим, че от към водата да не ги забележат. Щом свършим с патрула, промъквайте се към колибите с спящите. Те трябва да се събудят в ада. Часовият гледаше от количката подир патрула. Тримата патрулни вървяха край дългата задна страна на краала и свърнаха към просеката, която водеше към залива. Храстите силно се разклатиха, сигурно някой от патрулните се беше препънал в тъмнината. Макс, обърна се наблюдателят към своя другар, то към вратата вече се приближават момчетата от Глория. В същия миг часовите започнаха да разтварят плетените крила на вратата на краала, пропускайки пратениците от Глория. Внезапно нещо рязко изсвистява въздуха. Наблюдателят изплашено запита. Макс, какво ти стана? О, дявол! В гърлото на Макс стърчеше стрела. В следния миг и събеседникът на Макс изпусна пушката и увисна на перилата на количката. Точно отправената стрела го лучи между лопатките. След като свършиха с наблюдателите на двете колички, черните бойци на Бернардито се прехвърлиха през оградата. При светлината на огньовете вече кипеше яростна битка пред петте плетени колиби. Предварително предупредени, негрите в лагера стояха на штреки, щом паднаха часовите на количките, десетки роби се нахвърлиха върху моряците от Глория. В битката участваха не само мъжете. Негърките с настървение се нахвърлиха върху моряците пазачи и надзиратели. От крайната колиба изскочи гол жрецът Орикон и веднага попадна в ръцете на разярените жени от Баконго. Полумъртвият жрец бе довлечен до готварските котли и хвърлен в кипящото ечемичено върво. Приклекнал край огъня, осветяващ входа в колибата с спящата смяна, боцманът Браун дълго се вслушва в шума за доградата. Вратата остана полуотворена, караулните влязоха в лагера. Какво толкова дълго се мотаят с тези женоря? Браун стана и се отдръпна от огъня в тъмнината. Не бе направил и 10 крачки, когато удар от тояга го повали на земята. В същото време Антонио и двамата черни бойци раздърпаха задната стена на колибата и се втурнаха в жилището на пазачите. За доградата се чу тихо изсвирване, Бернардито свикваше своите другари. Като събраха всичкото оръжие на убитите, Антонио и двамата бойци прескочиха през оградата в лагера. Тук вече всичко беше утихнало. Гуру, Топи и Майнимфу му укротяваха възбудените жени. Антонио се натъкна на телата на туарегите надзиратели и видя стърчащите из котела крака на жреца. Лагерът бе завзет. Сега Бернардито раздели черните бойци на три отряда. Около 30 души начело с Гуру изчезнаха по посока на къщичката на островитяните, а другите два отряда, предвождани от Антонио и Майнимфу, му тръгнаха към брега. Част от негрите в тези два отряда намъкнаха шапките и ризите на моряците. Те конвоираха към лодките въоръжените си другари, покрили главите си с палмови листа, парцали и късове платна. Бернардито им нареди да представляват процесия от оклюмали, мълчаливи рубини. Той излезе след двата отряда и затвори двукрилата врата. Въоръжените бойци мълчаливо насядаха в лодките. В едната от тях вече се намираше Антонио Чени, във втората скочи Бернардито. Веслата плеснаха и се потопиха във водата. Пресипнал дискан викна от капитанския мостик на Глория към хората в лодките. Къде се затрихте толкова време, дяволи? Всичко наред ли е в лагера? Спокойният глас на Бернардито отговори из мрака. Всичко е наред, капитан Уилсън. Возим весели гости. Всички добри момчета ще бъдат доволни. Вие ли сте, Джонсън? Викна капитанът, наведен през перилата. В този миг отдалеч долетя продължителен, отвратително рязък вик на кокомявка. Той се повтори три пъти. Гуру сигнализираше, че бойците вече са обградили къщичката с охири. Да, аз съм, капитане, отвърна Бернардито, като се залавяше за перилата на носовата стълба. Ей, сега ще се кача горе при вас и ще ви съобщя отлична новина. Втората лодка приближи до кърмовата стълба. Дежурните с любопитство се струпаха край борда.
Внезапно от лодките гръмна нестроен пушечен залп. Капитан Уилсън и вторият дежурен офицер рухнаха на мостика. В същия миг една сива сянка се метна нагоре по стълбата и звой се нахвърли върху моряците, като ги разбутваше и разпръскваше подобно на вълк, втурнал се в кошера. А по двете стълби вече прелитаха на борда гъвкави черни тела. Един изстрел счупи фенера. В непрогледната тъма се развихри безпощадно клане. Карнеро се мяташе като адска фурия. Антонио. Прогърмя гласът на Бернардито. При мен. Из най-разгорещения бой изскочи Антонио. Прекрачвайки през тела, той се приближи до тъмната фигура край борда. Бернардито стоеше с скръстени ръце на гърди. Беше съвсем спокоен. Това е 39-ият абордаж в живота ми, каза той на младия човек. И, струва ми се, доста успешен. Сега боят е стигнал до такава точка, че е невъзможно и излишно да бъде управляван. Не се намесвайте в тази битка, негрите ще минат и без вас. Наблюдавайте лодките, никой от враговете да не се измъкне жив. Във водата нека се хвърлят. Там акулите и крокодилите ще се погрижат за по-нататъчната им съдба. Негрите вече бяха разтворили люка за Кубрика. Разположението на корабните помещения беше много добре известно на бойците. В Кубрика гореше ярка лампа, пияни моряци се валяха в леглата, на двете маси имаше шишета и канчета. Част от пируващите вече бяха успели да изтрезнеят и се мятаха насам-натам, търсеха оръжие. Карнеро се втурна в Кубрика след озверените бойци на Майнимфумо. Прескачайки през масата, кучето събори лампата. Маслото се разля и пламна. Едно легло се запали, огънят се прехвърли по стената. В разгара на боя никой не отиде да гаси пожара, едва когато и последният моряк в Кубрика издъхна, а пламъкът вече се издигаше до тавана, Майнимфумо заповяда на войните си да се спасяват от горящия люк и Бернардито видя най-сетне летящите искри и пламъци. Стой! Никна той с такъв глас, че целият кораб потрепера. Прекратете битката! Антонио! Усмирете негрите и загасете пожара! Кораба трябва да спасим на всяка цена! Пламъкът вече се прехвърли в салона. Подпалиха се дъските на палубния пот. При отблясъка на пожара Бернардито съзря, че около кораба се мяркат във водата десетки къдрави глави. По стълбите, котвените вериги и въжетата вече се изкачваха на палубата мъже, жени и деца. Всяка минута техният брой нарастваше. Антонио гледаше объркан този странен штурм и най-сетне по възгласите на жените се досети каква е работата. Капитане, викна той, някой е пуснал слух, че корабът ще отплава. Почти целият лагер се е хвърлил във водата, за да не остане на проклетия остров. Накарайте ги тогава да ви подават вода. Вземете кофи, наредете хората във верига. Пламъците вече бяха обхванали капитанския мостик. Стотици черни ръце бързо започнаха да си подават кофите с вода. Заработиха канджи и брадви. Огънят на палубата скоро беше загасен, но от Кубрика се разнесе жален хрипка вой. Около люка, водещ надолу, бушуваха пламъци. Бернардито смъкна от един убит дежурен моряк пелерината от корабно платно, нахлупи капюшона на главата си и заповяда да го облеят с вода. В миг няколко кофи се изляха върху него. През горящото гърло на люка той изтича по стълбата в Кубрика. В дима нищо не можеше да се различи. Бернардито се блъсна в масата и шишетата с звънтене се търколиха на пода. Нещо изквича под крака на капитана, той се наведе и напипа твърдата козина на Карнеро. С железен лост капитанът счупи прозореца. От нахлулия въздух пламъкът избухна още по-силно. Рухна дървената стълба, която служеше за изход. Съзнанието на Бернардито започна да се размътва, Кубрика беше горещо като в пламтяща пещ. Но ето че спуснаха въже на стълба и Антонио се притича на помощ на корсаря. Двамата помъкнаха громадното тяло на Карнеро към стълбата и го омотаха в огъващата се въже на стълба. Хората отгоре измъкнаха ранения и обгорен Карнеро навън, а след него изтеглиха от люка и двамата мъже. Скоро негрите загасиха и огъня в Кубрика. След като си отдъхна, Бернардито обходи кораба. Пожарът не беше причинил непоправими повреди, но за пълното възстановяване на шхуната щяха да отидат не по-малко от 2-3 месеца. Новият капитан на кораба се обърна към негърския вожд Майнимфумо. Събери хората си на кърмата. Ще им кажа няколко думи. Когато стотината негри се събраха на юта, а около 20 бойци се разположиха по реите на Бизан мачтата звезда, капитанът се качи на едно буре. Младият военачалник Майнимфумо застана до него.
Антонио донесе корабен фенер и хората видяха побелелия боец с обгорена пелерина и с черно парцалче на лицето. Настъпи пълна тишина. Звезда Бизан мачта, задната мачта на кораба. Б. П. Р. Войни на славното племе Баконго, синове на Басунди, Майомбе, Батоке и други племена на свещения Конго. Започна капитанът и Антонио дума по дума превеждаше неговата реч на езика Киши Конго. Ние воювахме и победихме, защото действувахме задружно и всеки постъпваше така, както му беше заповядано. Но това е само половината от работата. Трябва да поправим кораба и да напуснем острова. Аз ще ви отведа в родината ви. Ако останем тук, ще дойдат нови кораби с топове и белите войници пак ще ви върнат в робство. Кой от вас, войни, желая това? Като изчака да стихне ропотът в отговор на неговите думи, Бернардито продължи. Аз ще ви науча как да поправим този кораб, но ще трябва да работим по-бързо, отколкото работехте вчера на брега, измамени от работърговеца Охири. Сега от вашите ръце зависи да вземете не пакет тютюн, а свободата си. Разбрахте ли ме, деца мои? Сред тълпата се раздадоха одобрителни възгласи. Тогава знайте, че аз съм строг и взискателен баща. Аз имам шестима изпитани приятели от вашите племена. Това са моите най-големи деца Нгуру, Топи, Гомбо, Гано, Тимбо и Нори. Младият вожд Майним Фумо и тези шестима мъже ще ви ръководят. Онзи, който не изпълнява техните нареждания, няма да се върне във водите на Конго. Три пълни луни са необходими, за да може корабът отново да вдигне плътна. Майним Фумо, запитай бойците си, разбраха ли всички моите думи? Продължавай, татко, каза младият вожд. Ти си приятел на черния народ. Всеки твой съвет ще бъде закон за хората от Баконго. Нека сега хората, които бяха преплували неразумно на кораба, да се качат в лодките и да се върнат на брега. Заповядай на бойците да разрушат лагера и да си построят колиби за живеене, същите, каквито сте си правили в родината. А утре ще започнем да работим, поправянето на кораба не бива да се отлага. Гледай натам, татко! Извика внезапно Майним Фумо, като показваше към клисурата. Там, над гората, се въземаше от блясък на пожар. Неговата червена светлина се смесваше с лъчите на зората. Гореше къщичката на островитяните. По склона на планината, между горските гъсталаци, се спускаше по пътеката отряд бойци. Пред веригата вървеше Нгуру с чувал на рамо. Жените на брега поздравиха отряда с гръмки радостни викове. Трите тежки лодки на Глория вече бяха докарали на брега негрите от кораба. В лъчите на изгряващия ден черните хора с настървение разрушаваха количките, изтръгваха коловете от стобора, чупеха вратата и навесите. Майним Фумо съобщи на капитана, че във водата нощните пловци бяха срещнали и удавили неколци на моряци, опитали се да се спасят с плуване. Но и негрите дадоха немалко жертви, няколко десетки се удавиха и станаха плячка на морските хищници. Отрядът на Нгуру се приближи до водата. Черният великан седна в лодката и хвърли в нея своя чувал. Нгуру беше леко ранен с пищовен куршум през прозореца на колибата. Бернардито го посрещна при стълбата на Глория и погледна въпросително тежкия чувал. Черният воин тържествено изтърси чувала и от него изтрополяха на палубата десетина глави. Новият капитан на Глория извърна глава и за голямо разочарование на Нгуру, който възнамеряваше да изложи тези трофеи пред всички, заповяда да изхвърлят чувала през борда. Когато чувалът с цялото му съдържание потъна в бездната, Бернардито погледна многозначително Антонио и каза с въздишка. Както изглежда, тези калпави негри не са могли да оценят доброто държание на мистер Охири, поучителните му уроци и пакета тютюн. 6. Дните на пещерното заточение на Доротея и Чарлз свършиха. Но колко необикновени бяха тези тревожни дни, прекарани в полумрака, озаряван от червената жарава на тлеещите въглени. Момчето, приучено от своя възпитател на сурова сдържаност, не познаваше ласката. Скъпата дума мама то произнасяше отначало плахо и срамежливо, сякаш преодоляваше някаква огромна вътрешна съпротива, изпитвайки смущение и дори страх. После това мина бързо. Преголям запас от душевна топлота и страстна нежност имаше у майката. Вълшебната дума все по-често и по-често излиташе от устните на Чарлз. Доротея не засегна, не нарани детската срамежливост на сина си, защото самата тя носеше в себе си това чувство. Не с думи, а с очи говореше, избликваше навън нейната любов. От наблюдателните майчини очи не обягна нито една дреболия. Те веднага видяха, че синът беше израснал в грижливи, умни ръце.
След първите изблици на майчина страст, жената намери в себе си сили да победи ревността към възпитателя на нейния син и почти не нарушаваше привичния начин на живот на момчето. Между момчето и стария Бернардито тя зае някаква своя особена позиция, не искаше нищо друго, освен да не я разделят от детето. В редки часове, когато Бернардито идваше в пещерата и отпращаше момчето с някаква поръка, в очите на жената се появяваше израз на птица, пред чийто поглед ловец измъква птиченцата и от гнездото. И старият корсар се стараеше колкото се може по-рядко да прибягва до услугите на малкия си помощник. Бернардито забеляза, че нито един съд, нито един предмет в пещерата не са разместени, а само са много старателно изчистени и покрити. Всички дрехи на капитана, окачени на колчета по стените, бяха изкърпени и изсушени. За него и за Антонио жената уши удобни кожени обувки, докато на нозете на Чарли все още се мъдреха грубоватите изделия на самия капитан. Бернардито забелязваше всичко това и веднъж, в онзи напрегнат час, когато наблюдаваха от дървото лагера на робите, неочаквано за Антонио той рече като на себе си. Рядка жена е тая Доротея Чени, а Джакомо е просто едно магаре без мозък. Антонио се обърна учудено към своя спътник, но той вече гризеше сухо стръкче и разглеждаше съсредоточено спусъка на пищова си. Оставайки насаме с Чарлз, Доротея се мъчеше да надвие тревогата си за изхода на боевете на острова и за съдбата на брата си. С чистия си глас тя тихичко му пееше детски негърски песнички, шиеше и кърпеше дрехи, а момчето лежеше на кожата до майка си и я гледаше. То се мъчеше да си припомни нещо отдавнашно и смътно, сякаш възстановявайки в паметта си сънища, виждаше някаква зелена ливада около голяма къща с две кули. След това всичко се разливаше, в паметта му възникваха страшните приказки на Бернардито и то започваше да ги преразказва на майка си. Всички приказки преразказа момчето, за съкровищата в пещерите, за нощните сражения на пиратските кораби, за страшния едноок дявол и за студените страни на северните крале, за рицари и злодеи. Оказа се, че и майката знае много от тях, знае дори приказката за коварния леопард, но самата тя не я разказва, а за леопарда не поиска и да слуша. Тя знаеше други приказки, за черни хора край една голяма река, за техните страшни богове и отмъстителни жреци, за вождове с златни обръчи на челото и за прославени черни бойци в дълги тесни ладии с високи носове, плъзгащи се по широки речни води. Тя разказваше за жирафи, антилопи и хипопотами, за лъвове и огромни костенурки, за чудните птици и за белия слон, комуто се молят жреците на Баконго. Ручеят в тунела ромолеше и шепотът му се смесваше с гласа на майката, момчето заспиваше, сложило глава на коленете й. Топли длани предпазливо докосваха лицето му. Негърската песничка дълго още звучеше. Гласът се отдалечаваше все повече и повече, разтапяше се в светла синева и накрай съвсем се губеше в сънното небитие. Да, щастливи бяха тези дълги часове, прекарани в пещерния полумрак. Бернардито водеше Доротея и Чарлз към залива. Вече нямаше защо да се промъкват крадешком, да се крият и да шепнат. Звънливото гласче на момчето ехтеше из гората. То тичаше напред, а Бернардито помагаше на Доротея да прескача повалените дървета и каменистите насипи. Тя беше облечена в странна, необикновена дреха. Бернардито й беше донесъл от капитанската каюта на Глория няколко сини копринени завеси, единствената лека тъкан, която му беше попаднала под ръка. От тях Доротея си уши нещо подобно на бурнус, какъвто носят жените на някои африкански народи. Обу се като древна спартанка с сандали, които сама си беше направила, закрепи косите си с костен гребен, загърна се в своя бурнус и излезе на слънчевата светлина заедно с сина си и високия моряк. Години наред Бернардито беше пазил своята триъгълна шапка и старата си моряшка камизола за подобно тържествено излизане. По пътя за залива Доротея му разказа, че мистър Фред е отстъпил на Чарлз родовото си имение и титлата, а той самият под името Алфред Мърей е заминал за Америка. Благодарение на тези обстоятелства Грейли беше станал господар на Ченсфилд. Значи, пред нас сега потичва негова светлост, законният виконт Ченсфилд, рече замислено Бернардито. Фред е постъпил разумно. Той е спечелил време, спасил е жената и е излязъл невредим от ногтите на леопарда. Нимата гибел на детето тогава развърза ръцете на Грели. Не искам да си спомням за него, тихо промълви Доротея. Пред пътниците се откри просторният залив с изсечените участъци от гората. Тук кипеше работа.
Строяха се колиби, бащите на семействата събираха близките си и сирачетата под стрехите на новите жилища. Глория стоеше до самия бряг и имаше доста жалък вид. Синята огледална повърхност на залива отразяваше почернелия корпус, изпочупените мачти, рухналия капитански мостик и сплетените въжа. Капитанът и неговата спътница бяха посрещнати с радостни приветствия. Антонио им махаше с шапка от корабния борт. При тази високо тържествена обстановка Бернардито, Доротея и Чарлз стъпиха на палубата на Глория. «Нашата стара къщичка изгоря», каза Бернардито. «Докато се ремонтира корабът, вие ще трябва да поживеете в палатка на брега, сеньора». «Капитан Бернардито», рече да заговори Антонио и изведнъж млъкна под предупреждаващия поглед на моряка, капитанът беше помолил да не го наричат пред момчето с истинското му име. Мъх беше покрил надгробния надпис на скалата и Чарлз не знаеше за неговото съществуване, а името на момчето капитанът започна да произнася едва напоследък, когато вече не рискуваше да събуди с думата Чарлз спомени от миналото. Но укорният поглед, който капитанът хвърли на изчервилия се Антонио, закъсня. Момчето рязко се обърна и втренчено загледа Чичо Тоби. «Чарли», произнесе неуверено старият моряк, «помниш ли, ти ми беше обещал да не се страхуваш, ако едноокият капитан дойде на острова?» «Помня», отговори момчето, «не се страхувам от него. Знаеш ли, Чичо Тоби, аз отдавна съм се досетил, че ти ми разказваше за себе си, но не исках да ти го кажа. Мамо, нашият Чичо Тоби е самият едноок дявол, разбираш ли, мамо?» «Да, мой мили сеньорито, ти вече проникна в моята тайна. Ами знаеш ли, че старият Бернардито си има малък син?» «Зная». Радостно извика момчето и се хвърли на шията на капитана. «Татко, ти защо толкова дълго време криеше това от мен?» Бернардито се отдръпна много смутен. Той никак не очакваше, че момчето така неправилно ще изтълкува думите му. А Чарлз, притиснат до гърдите му, говореше припряно и объркано. «Аз всичко разбрах, татко, отдавна всичко съм разбрал. Хората те мразят и те смятат за злодеи. Затова ти мълчеше и криеше от мен истината». Гласът на момчето трепереше. Сълзите му капеха върху старата камизола на Бернардито. Капитанът го притискаше силно в прегръдките си и не смееше да произнесе ни дума. Той търсеше с очи Доротея и погледът на единственото му око изразяваше мъка и страдание. Антонио се наведе към сестра си и нещо бързо зашепна на ухото й. Жената погледна решително капитана в лицето и с очи му каза, че не бива да разубеждава детето. Един час по-късно, когато момчето, след като се наигра по кораба, вече помагаше на Антонио да сменят превръзките на тежко ранения и обгорен Карнеро, Бернардито се яви в капитанската каюта, за да се обясни с Доротея. Застана пред нея тържествен и изпънат, закопчал всички копчета на дрехата си. «Сеньора», започна той след малка пауза, «момчето е развито не за годините си и е много умно. То много добре разбира, че съпругът, жената и тяхното дете представляват нещо единно, сиреч семейство. Вие и вашият брат пожелахте да поддържаме спасителната измама, която така ущастливи момчето. Това ви налага и занапред да играете тази роля. Трудно ми е да произнеса необходимата дума, защото зная възрастта си». Доротея вдигна към капитана печалните си очи. «Сеньор, аз съм съвсем проста самотна жена, скъсала с човека, който, присмивайки се над моята простота, ме наричаше своя жена. На моята ли незначителна особа се пада ролята на жена на човек с толкова гръмка слава като вашата? Знам, че занапред ви очакват нови подвизи. Дори мнимата роля на ваша съпруга е премного отговорна за мен, макар че, разбира се, аз бих желала да бъда достойна за нея». Бернардито тихо коленичи и почтително поднесе ръката и към устните си. «А мога ли да се надявам, стоварена всичко преживяно върху плещите си, да заслужа в бъдеще вашата любов, сеньора? Тя ви принадлежи от оня миг, когато видях сина си такъв, какъвто сте го възпитали вие, Дон Бернардито. Но някъде в света расте още едно момче без майка, Доротея. Моя кръв тече в жилите му. Той е винаги в опасност, врагове са изпращали убийци при 6-годишното дете. Ако небето се смили над него и ми го върне, ще можете ли вие? Без предубеждение да приласкаете това полусираче? Дали ще мога? Казвам ви от все сърце, сеньор, че бих била горда и щастлива да спечеля любовта на вашия син. Кълна ви се, не бих правила разлика между Чарлз и Диего. Да бъде благословен часът на срещата ми с тебе, прекрасна сеньора.
Бъдете благословени, ветре и море, довели кораба до скалите на тази земя. Ти си права, ръцете ми са още силни и годни за битки. Едва ли съдбата ще ми отреди още толкова години, че да успеят те да се състарят и обезсилят. Но през целия наш живот, до последния си дъх ще те нося на ръце, Доротея. Те излязоха на палубата. Скалистия връх се извишаваше в небето. В дълбоките му пукнатини още лежеше неразтопен сняг, но склоновете бяха тъмни и в слънчевите лъчи преливаха многоцветните отсенки на камъните. Морските бръчки изкряха, сякаш хиляди късчета кристал бяха пръснати из водата. Момчето с устрем се хвърли в бурноса на майката. На драго сърце бих поскитала из острова, каза жената. Те слязоха от лодката и се отправиха към планината. Момчето тичаше напред по познатите му пътечки, ту се връщаше при възрастните. Бернардито разказваше на спътницата си за трудните години на отшелничество, за суровите лишения и многогодишната борба с природата. Доротея се очудваше на богатия опит на Бернардито. От подножието на скалистия връх тримата наблюдаваха захождащото слънце. Върху пурпурната коприна на залеза огромният златен диск, пресечен от линията на хоризонта, потъна в морето. Водата и облаците се сляха. Небето заприлича на пламтящо море, а морето – на огнени небеса. И един приказно прекрасен зелен лъч, последният лъч на залеза, ярък и неповторим, се мярна искри в тъмнеещия небосклон.